29. Арарат, 2675 година. Совалката кръжеше над първи лагер. Слънцето беше почти залязло. На последната оскъдна дневна светлина Васко наблюдаваше заедно с другарите си как обвитият в зелено шпил се спуска зад носа. Той бе хвърлил по легатата си сянка в последните минути дневна светлина, сянка, която се движеше не само в синхрон с спускането на слънцето, но и в съответствие с променящата се позиция и наклон на кораба. Движението беше прекалено бавно, за да се забелязва някаква разлика във всеки миг. Наподобяваше наблюдаването на часовникова стрелка. Помръдването и ставаше явно само след като преместиш погледа си в страни за една-две минути и го върнеш след това. Корабът наистина се движеше, влачен от наметалото от биомаса, и сега между него и залива стоеше каменният език на намиращия се там нос. Той не беше голям, простираше се само няколко стотин метра навътре в морето, и със сигурност нямаше да бъде достатъчен да отклони напълно очакваните цунами. Определено обаче щеше да намали силата им и колкото по-далече бъдеше придвижен корабът, толкова по-значителен щеше да е предпазният ефект. Тя качи ли се на борда му? Попита Хорис широко отворени, нефокусирани очи. Ора, изглежда, бе заспала отново, тъй като Ана Хори говореше единствено от свое име. Да, отвърна Васко. Надявам се да успее да го вразуми. Какво се случи тогава? Той я погледна в очакване да каже нищо, но тя мълчеше. Когато Ора заговори. Да. Това наистина беше тя, нали? Хори го изгледа, присвила леко едното си око. Това притеснява ли те? Дъщеря ми смущава ли те? Просто искам да знам. Сега тя спи, нали така? Не е в главата ми. Но беше. Накъде биеш, малинин? Искам да знам как действа това. Мисля, че тя може да ни бъде полезна. Вече ни помогна, но това е само началото, нали? Вече ви казах, отвърна Ана. Ора знае доста неща. И ние просто трябва да слушаме. Хела, 2727 година, Рашмика стоеше сама в стаята си в нощта, след като керванът беше прекосил моста. Отвори с треперещи ръце малката метална кутия, която и беше дал Пьотър, изпълнена с страх, въпреки себе си, да не би това да се окаже някакъв номер или измама. В кутията обаче не намери нищо друго, освен навита на руло тънка пожълтяла хартия. Имаше цвят на тютюн. Разгъна я внимателно и впери поглед в бледите серии сиви знаци в единия край на листа. За нетренираното око те не означаваха абсолютно нищо. В първия момент и напомниха нещо и трябваше да се замисли, преди да разбере какво означават. Разположените на известно разстояние едно от друго вертикални тиренца, изписани все по-близко колкото по-надясно по листа плъзгаше погледа си, и напомниха диаграма на пределите на химическо абсорбиране в даден звезден спектър. В този случай обаче линиите символизираха отделните изчезвания, като там, където бяха по-нагъсто, беше изобразено бъдещето. Но какво точно означаваше това? Дали че те щяха да се превърнат в норма и Халдора щеше да изчезва от реалността и да се връща обратно в нея като дефектна светлинна инсталация? Или планетата един ден просто щеше да изчезне веднъж завинаги? Рашмика се взря отново в листа. Над първата последователност от знаци имаше втора. Те си съответстваха почти напълно освен в една точка, където долната поредица имаше още една вертикална чертичка, липсваща в горната. Преди 20 и няколко години, беше казал Пьотър. Преди 20 и няколко години Халдора беше престанала да съществува в продължение на една секунда и една пета. Дълго космическо премигване. Не просто миг на божествено невнимание, а истинска божествена дрямка. И по време на това отсъствие се беше случило нещо, което не се бе понравило на църквите. Нещо, което може би беше струвало живота на безобидния старец. Вгледа се отново в листа и за първи път се запита защо Пьотър го беше дал и какво се очакваше да направи с него. Арарат, 2675 година, асансьорът слизаше вече няколко минути, когато Антоанет усети, че той се накланя и се отклонява от обичайния си маршрут. Тя извика, защото помисли, че асансьорът ще се сгромоляса на дъното на шахтата, но той продължи да се движи гладко още десетина секунди, когато след нова поредица от резки поклащания, промени за пореден път посоката. Нямаше представа къде се намира, освен че е някъде дълбоко в кораба, може би дори подводната линия, в последните няколко стотин метра от корпуса, които се намираха под водата.
Дори да беше взела някакви карти, не че го беше направила, разбира се, те вече щяха да бъдат напълно безполезни. Не само защото тези усойни нива бяха трудно достъпни от по-горните етажи, но и защото периодично претърпяваха конвулсивни и объркващи промени в локалната архитектура. Дълго време се смяташе, че асансьорните линии оставаха стабилни на фона на всеобщите промени, но сега Антоанет разбра, че не е така и че би било безполезно да опитва да се придвижва с помощта на уж познати отправни точки. Ако беше взела инерционен компас и гравитометър, може би щеше да успее да определи местоположението си с точност 40-50 метра в триизмерното пространство. Но не го беше направила, затова нямаше друг избор, освен да се довери на капитана. Асансьорът спря, очевидно достигнал целта си. Вратата се отвори и последната останала течност изтече надолу. Тя тропна няколко пъти с крака, за да изтърси обувките си, усещайки неприятната влага от подгъва на панталоните си по кожата на пръстците. Наистина не беше облечена подходящо за среща с капитана. Какво ли щеше да си помисли той? Антоанет погледна навън и едва успя да удържи неволното си възклицание от изненада и радост. Макар да съзнаваше, че всеки момент е безценен, беше невъзможно да не се развълнува от гледката. Знаейки, че се намира дълбоко в кораба, очакваше поредната мрачна, усойна картина. Смяташе, че капитанът ще се материализира посредством манипулирането на намиращите се наблизо отпадъци или някоя от изкривените стени. Или по някакъв друг начин, но с подобно качество. Капитанът обаче я беше отвел на някакво съвсем различно място. Намираше се в огромна камера, която на пръв поглед изглеждаше безкрайна. Отгоре се извисяваше безбрежно небе в пищен син цвят. Във всички посоки, докъдето поглед стигаше, се виждаха само редици от дървета. Подухваше приятно ухаещ бриз и от клоните на най-близките дървета се носеха птичи гласове. По-нататък се простираше прелестна зелена полянка, до която се стигаше по груба дървена стълба. Езерцето в единия и край се захранваше от весело пеещ водопад. Водата на него беше с прекрасен черен цвят освен на местата, където се вливаше водопадът, образувайки бяла като сметана пяна. Вместо да намеква за мръсотия, черният цвят придаваше на водата прохладен, подканящ вид. Почти до брега върху безупречно поддържаната поляна се издигаше дървена маса. От двете и страни имаше пейки от дървесни трупи. Антоанет неволно направи крачка извън асансьора. Вратата се затвори зад нея. Тя не виждаше друга алтернатива, освен да слезе по широката стълба до поляната, чиято трева разкриваше всички нюанси на зеленото и жълтото, които си беше представила някога. Беше чувала за това място. Спомни си, че Клавейн веднъж бе споменал за него. Поляна в носталгия по безкрая. Някога местоположението й беше точно картографирано, но след като големият кораб беше изпразнен при приземяването си на Арарат, никой повече не успя да намери поляната. Изпращаха групи по местата, където се очакваше да я открият, но всеки път без успех. Поляната беше огромна. Очудващо беше, че е възможно да пропуснеш едно толкова обширно място, но носталгия по безкрая беше наистина с внушителни размери. И ако корабът не искаше нещо да бъде намерено. Капитанът определено разполагаше с нужните средства, за да скрие каквото пожелае. Коридорите и асансьорните линии, водещи до там, можеха да се променят. Цялото място, цялата камера, заедно с поляната, можеше дори да бъде преместено другаде в кораба, така, както се говореше, че заседналите в човешкото тяло куршуми се движат бавно из него години след като са били изстреляни. Антоанет не мислеше, че някога ще успее да разбере точно къде се намира то. Капитанът я беше довел тук по някакви свои съображения и може би никога повече нямаше да й позволи да го види отново. Антоанет. Това беше по-скоро свистене, модулация от швъртенето на водопада. Да. Отново забрави нещо, нали? Фенерчето ли имаше предвид? Не, разбира се, че не. Тя се усмихна. Въпреки всичко не беше чак такава забравана, както се бе опасявала. Сложи очилата. През тях видя същата поляна. Цветовете бяха дори още по-ярки. Във въздуха прелитаха птици, движещи се червени и жълти петна на фона на ослепително синьото небе. Птици? Прекрасно беше да види отново птици, макар да знаеше, че са дело на очилата. Антоанет се огледа и се стресна, като видя, че има компания. Край масата, по дървесните трупи от двете и страни, бяха насядали хора. Странни хора.
Наистина странни хора. Ела насам, обади се един от тях, като я подкани да заеме празното място. Повикалият я мъж беше Джон Браниган. Тя го разбра веднага с абсолютна убеденост. За пореден път той се представяше в малко по-различна форма. Замисли се за първите две привидения. И двете й бяха напомнили за Марс. Първия път носеше толкова стар модел скафандър, че очакваше да види в него отвор, през който да се зарежда с въглища. Вторият път костюмът му беше малко по-съвременен, в никакъв случай не модерен, но поне едно поколение по-млад. Освен това тогава Джон Браниган изглеждаше по-стар с цели 10-20 години по нейна преценка. А сега гледаше към дори още по-стара негова версия, но за това пък скафандърът му беше с още половин век по-млад от костюма, който беше носил при втората им среща. Това всъщност почти не приличаше на костюм, а по-скоро на какавида от сребристо сива, произведена от насекомо нишка, увита около него. През прозрачната материя на костюма прозираха механизми, напомнящи човешки органи, издатини с форма на бъбреци и пурпурна маса, напомняща бели дробове, и всички те пулсираха и туптяха. Видя отровно зелени течности, които препускаха през километри зигзагообразни тръбички. Под всичко това капитанът беше гол и тя можеше да оглежда спокойно грозните катетри и системи за изхвърляне на отпадъчните продукти. Капитанът обаче сякаш не си даваше сметка за този факт. Пред нея стоеше човек от доста отдалечено столетие, което, като се замислеше, изглеждаше по-далечно и странно от по-ранните периоди, към които беше надзърнала при предишните му две появи. Костюмът не покриваше главата му. Този път той изглеждаше по-стар. Кожата сякаш беше засмукана към черепа посредством някакъв вакуумен процес, така че да прилепва към всяка падина. Можеше да различи вените под нея с хирургическа точност. Изглеждаше деликатен, създаваше впечатлението, че би могла да го смачка в дланта си. Антоанет седна на предложеното й място. Останалите хора около масата носеха същия тип костюми, различаващи се незначително само в детайлите. Но не си приличаха. На някои им липсваха цели парчета. Имаха в телата си празнини, които костюмите бяха запълнили с същата сложна машинария, заместваща липсващите органи, и с ярко-зелените тръбички, които беше видяла в скафандъра на капитана. Една от жените беше без ръка. На нейно място, под прозрачната материя на костюма, се виждаше стъклен крайник, изпълнен с подобие на кости, мускули и нервни влакна. Един от мъжете пък беше с стъклено лице, към чиято вътрешна повърхност бяха притиснати живите тъкани. Друг изглеждаше на пръв поглед нормален, само дето имаше две глави, женска, приблизително на нормалното място, и на млад мъж, прикрепена над дясното рамо на тялото. Не се притеснявай от тях, обади се капитанът. Антоанет си даде сметка, че най-вероятно се е втренчила в фигурите. Аз не. Джон Браниган се усмихна. Те са войници. Сред водещите елементи за настъпленията в коалицията за невронна чистота. Дори това някога да бе означавало нещо за нея, явно беше отдавна забравено. Ами ти? Попита го. И аз бях сред тях известно време, докато отговаряше на непосредствените ми нужди. Бяхме на Марс, биехме се срещу конджойнерите, но не мога да кажа, че сърцето ми беше 100% с тях. Антоанет се приведе напред. Поне масата беше съвсем реална. Джон, има нещо, за което се налага да поговорим на всяка цена. О, не ми разваляй удоволствието. Току-що започнах да си бъбря с другарите си от войнишките времена. Всички тези хора са мъртви, Джон. Умрели са. Колко? Преди 300-400 години? Така че защо не прекратиш това носталгично пътуване? Налага се да се справим незабавно с ставащото тук и сега. Той намигна и наклони глава към един от насядалите край масата хора. Виждаш ли Коленков? Он е с двете глави. Трудно можеш да го пропуснеш, отвърна с въздишка Антоанет. На рамото е брати. Постъпиха заедно във войската. Едно от оръжието на паяците го лучи така, че главата му изхвърча. Отглеждаха му ново тяло. Междувременно можеха да свържат главата към машина, но винаги е за предпочитане да се използва истинско тяло. Бас държа. Капитане. Затова Коленков прие да носи главата на брат си, докато тялото му бъде готово. Можеха дори да влизат в битка така. А нищо не е в състояние да оплаши паяците толкова, колкото един двуглав войник, да го знаеш от мен. Капитане. Джон. Чуй ме.
Трябва да се фокусираме върху настоящето. Тук, в Арарат, сме изправени пред сложна ситуация. Знам, че знаеш за нея. Вече говорихме по този въпрос. О, това ли, измънка той. Приличаше на дете, на което напомнят да си напише домашните през първия ден от ваканцията. Антоанет удари Сюмрук по масата толкова силно, че си нарани ръката. Знам, че не ти се занимава с това, Джон, но се налага да поговорим именно за този проблем. Не можеш да се откажеш просто така, когато ти се прииска. Можеш да спасиш няколко хиляди човешки живота, но заради това ще умрат много, много повече. Компанията се промени. Пак седеше на една маса с войници, даже разпознаваше някои от лицата, но сега всички изглеждаха така, сякаш бяха преживели още няколко военни години. Лоши военни години. Капитанът беше с подрънкваща протеза там, където преди имаше здрава, нормална ръка. Костюмите не бяха направени вече от изпредените от насекоми нишки, а представляваха комплекти от плъзгащи се плочки. Бяха с изключително силни отразяващи свойства, като направени от люспи в твърден живак. Проклети демаршисти! Възкликна капитанът. Нека запазим шибаните биотехнологии до тогава, когато ще имаме наистина нужда от тях. Подредихме добре паяците. После те изтеглиха лицензите, казаха, че нарушаваме условията за справедливо използване. Целият този заплетен буклук просто се разтопи за една нощ. Костюми и всякакви неща от този род изчезнаха и така. Гледай с какво сме принудени да действаме сега. Сигурна съм, че ще се справите чудесно, отговори Антоанет. Капитане, чуй ме. Патърн джъгларите теглят кораба към по-безопасно място. Трябва да им дадем време. Те имаха време, заяви той. Това беше окуражаващ момент на прояснение, на връзка с настоящето. Но недостатъчно. Стоманеният юмрук на новата му ръка се сви. Ти не разбираш. Трябва да напуснем Арарат. Над нас се отварят прозорци. Косъмчетата на тила и настръхнаха. Прозорци ли, Джон? Усещам ги. Усещам много неща. Аз съм кораб, дяволите да го вземат. Изведнъж останаха сами. Само капитанът и Антоанет. В изключително лъскавата му броня тя видя отражението на прекосяваща небето птица. Ти си кораб. Добре. Тогава престани да се вайкаш и започни да действаш като такъв. Това започва с чувство на отговорност към екипажа, а екипажът включва и мен. Какви са тези прозорци? Той не отговори веднага. Дали беше успяла да пробие през обвивките до неговата същина или го беше запратила дори още по-дълбоко в лабиринта на регресията му? Възможности за бягство, отвърна най-сетне капитанът. Чисти канали. Те ту се отварят, ту се затварят. Не е изключено да грешиш. И може да стане наистина, ама наистина зле, ако сгрешиш. Не мисля, че греша. Ти чакаше с надежда да получиш знак. Някакво послание от Рио Монтоар. Но то така и не пристигна. Може би няма как да ми го изпрати. Може би се е опитвал, но това е най-доброто, което ще получим. Дай ни още няколко часа, каза тя. Това е всичко, за което те молим. Колкото да придвижим кораба до по-безопасно разстояние. Моля те, Джон. Разкажи ми за момичето. Зора. Антоанет се намръщи. Помнеше, че му бе споменала за нея, но не и че е казала името й. Ора е добре, отвърна предпазливо тя. Защо? Какво има да каже тя по въпроса? Мисли, че трябва да се доверим на патърн джъгларите. А освен това, непрекъснато говори за някакво място, наречено Хела. Свързано с някакъв човек на име Куейч. Това ли е всичко? Това е всичко. Няма да се очудя, ако не означава нищо. Освен това Ора не говори с нас директно, всичко се предава чрез майка й. Не мисля, че Скорпион го приема сериозно. Честно казано, не съм сигурна, че аз го приемам сериозно. Те наистина, наистина искат да вярват, че Ора е нещо ценно, защото им струва извънредно скъпо. Но ако все пак не е така, ако е просто обикновено дете, ако знае нещичко, но съвсем не толкова много, колкото им се иска на всички. Какво мисли Малинин? Въпросът му е изненада. Защо пък точно Малинин? Те говорят за него. Чувам ги. Чух за Ора по същия начин. Хилядите хора в мен, всичко, което си шепнат, всичките им тайни. Нуждаят се от нов лидер. Това би могъл да бъде Малинин, би могла да бъде Ора. Дори не е направено официално съобщение за съществуването на Ора, рече Антоанет.
Сериозно ли мислиш, че това променя нещо? Те знаят, всички до един. Подобно нещо не може да бъде запазено в тайна, Антоанет. Те вече имат лидер. Искат друг, някой умен и малко плашещ. Някой, който чува гласове, някой, на когото ще позволят да ги води в несигурни времена. Скорпион не е този лидер. Капитанът направи пауза и погали изкуствената си ръка с пръстите на другата. Прозорците продължават да се отварят и затварят. Усещам все по-голяма настойчивост. Ако зад това стои Рио Монтоар, нищо чудно да е в състояние да ни предложи още много възможности за бягство. Скоро, съвсем скоро ще трябва да предприема нещо. Тя разбра, че напразно си е загубила времето. В началото беше помислила, че като и беше показал това място, капитанът я беше подканил към ново ниво на близост, но позицията му не се беше променила ни най-малко. Антоанет беше изложила гледната си точка и в отговор той само я беше изслушал. Не трябваше да си правя труда да идвам, промълви тя. Антоанет, сега ме чуй ти. Харесвам те повече, отколкото си даваш сметка. Винаги си се отнасяла с мен мило и състрадателно. Поради това и ти, и твоето оцеляване съвсем не са ми безразлични. Тя го погледна право в очите. И в такъв случай какво правим, Джон? Можеш да заминеш. Все още има време. Но не много. Благодаря. Но, ако нямаш нищо против, ще остана за пътуването. Някаква причина да го направиш. Да, отвърна тя и се огледа. Това е единственият приличен кораб в града. Скорпион крачеше из сувалката. Беше направил прозрачни почти всички повърхности по корпуса освен ивицата, обозначаваща пода и частта, където Валенсин чакаше с Хури и нейното дете. Тъй като беше оставено само най-необходимото осветление, той виждаше всичко навън така, сякаш плуваше в нощния въздух. Спадането на нощта бе станало очевидно, че въздушната битка вече се беше приближила много до Арарат. Облаците се бяха разкъсали, може би в резултат на изключително силните енергии, изхвърляни в горния атмосферен слой на планетата. Новините за падащи от небето обекти пристигаха прекалено често, за да могат да бъдат обработени. На всеки няколко минути огнени ивици разсичаха небето като неидентифицирани обекти, космически кораби, ракети или може би неща, за които жителите на колонията нямаха име, разрязваха дълбоко въздушното пространство на Арарат. Понякога образуваха цели залпове, друг път някакви неща преминаваха като че ли с маршова стъпка. Траекториите им представляваха понякога невероятно остри, невъзможни завои и сълта. Ясно беше, че главните участници в битката използваха потискаща инерцията машинария с необузданост, която смразяваше Скорпион. Ора вече им го беше казала чрез устата на майка си. Очевидно извънземната технология се контролираше малко по-добре, отколкото по времето, когато Клава и Нискейт бяха изпробвали нервите си при дългото преследване от Йеллоустоун до пространството около Ризургам. Все още обаче имаше хора, разказващи ужасяващи истории за случаите, когато технологията излизала извън контрол. Принудена да действа отвъд границите на стабилността, потискащата инерцията апаратура бе причинила ужасни неща както на плътта, така и на съзнанието. Ако сега я използваха като рутинно военно средство, поредната играчка в пясъчника, не смееше да мисли кое вече се смята за опасно. Сети се за момент за Антоанет, надяваше се да е стигнала до някакво споразумение с капитана. Не вярваше особено, че ще успее да промени решението му веднъж, щом го беше взел. Но все още й беше съвсем ясно дали възнамеряваше да изстреля кораба. Може би беше включил конджойнерските двигатели само за да се увери, че все още работят, за да знае дали може да разчита на тях, ако се наложи да ги използва в бъдеще. Това не означаваше, че корабът щеше да излети до няколко часа. Отчаяният, роден от купнежа оптимизъм беше чужд на Скорпион дори в този момент и му беше абсолютно чужд в годините, които бе прекарал в Казам Сити. Беше песимист по сърце. Може би заради това не го биваше особено в планирането, в умението да мисли в перспектива, надхвърляща няколко дни. Ако ти е присъщо порождение да очакваш нещата да стават все по-лоши, какъв смисъл има да опитваш да се намесиш? Единственото, което оставаше, беше да направиш възможно най-доброто при ситуацията в момента. Но ето че сега се надяваше, въпреки доказателствата в полза на противното, корабът да остане на Арарат. Нещо явно не беше наред с него, щом бе започнал да мисли по този начин.
Нещо се случваше със съзнанието му. И не се налагаше да търси надалеч, за да разбере за какво става въпрос. Само преди няколко часа беше нарушил дисциплината, която си налагаше вече 23 години. В присъствието на Клавейн беше полагал усилия да живее според неговите стандарти. През целия си живот преди срещата с него беше мразил чистокръвните хора заради това, което му бяха причинили през годините, когато бе техен роб. И ако това не беше достатъчно да подхранва враждебността му, стигаше да си помисли какво представлява комична кръстоска между човек и свиня, компромис, притежаващ недостатъците и на двата вида и нито едно от техните предимства. Знаеше чудесно дългия списък от своите слабости. Не можеше да върви така добре както хората. Не можеше да държи предмети като тях. Не можеше да чува и да вижда добре като тях. Някои цветове нямаше да разпознае никога. Не можеше да мисли така плавно като човек и не притежаваше добре развитата човешка способност за абстрактно визуализиране. Когато слушаше музика, чуваше само сложни, последователни звуци, лишени от какъвто и да било емоционален елемент. Продължителността на живота му в най-добрия случай щеше да бъде едва 2/3 от човешката, без терапия за удължаване. И, поне така твърдяха някои хора, когато не знаеха, че ги слуша прасе, кръстоските като него дори нямаха вкуса, предвиден от природата за тях. Това причиняваше болка. Голяма, истинска болка. Той обаче се бе осмелил да мисли, че е оставил цялата тази обида зад гърба си. Или, ако не зад гърба си, поне в малко, запечатено отделение в ума си, което отваряше единствено в кризисни моменти. Но дори тогава държеше негодуванието си под контрол и го използваше само колкото да му даде сила и решителност. Положителната страна беше, че именно това го беше пришпорвало да се старае да бъде нещо по-добро от онова, което очакваха от него. То го беше карало да потърси и да открие в себе си лидерски качества и състрадание, които не бе подозирал, че притежава. Щеше да им покаже на какво е способно едно прасе. Щеше да им покаже, че едно прасе може да бъде не по-лош ръководител от Клавейн, също толкова предвидлив и безпристрастен, толкова жесток и толкова добър, колкото изискват обстоятелствата. И успяваше в продължение на 23 години. Обидата го беше направила по-добър. Но сега си даваше сметка, че през цялото това време все пак бе оставил в сянката на Клавейн. Дори когато беше заминал на острова, той всъщност не се беше отказал от властта. Само че сега Клавейн вече го нямаше и едва 40 часа след началото на новия режим, само 40 часа, след като бе поел с препъване истинското лидерство, Скорпион се беше провалил. Беше се нахвърлил срещу Халат, човекът, който в мига на яростта му се бе превърнал в олицетворение на целия чистокръвен човешки род. Знаеше, че оръжието бе хвърлено от Блът, но и неговата собствена рука беше стиснала здраво ножа на колана му. Блът се беше превърнал просто в оръжие на намерението на Скорпион. Никога не беше харесвал Халат. В това отношение нищо не се беше променило. Той се беше компрометирал с участието си в тоталитарното правителство на Ризургам. Нищо не можеше да се докаже, но беше повече от вероятно да е знаел поне за побоите и разпитите, за наредените от правителството екзекуции. Но въпреки всичко бежанците от Ризургам трябваше да бъдат представени по някакъв начин. Халат беше свършил много полезна работа през финалните дни от пътуването към Арарат. Разумни и достойни за доверие според Скорпион хора бяха готови да свидетелстват в негова полза. Той беше опетнен, но не и обвинен в престъпление. И когато човек се загледаше внимателно в фактите, откриваше някакво нещастие в личната история на почти всички, пристигнали от Ризургам. Къде трябваше да бъде прокарана разделната линия? 160 000 бежанци бяха пристигнали на Арарат от Стария свят и много малко от тях не бяха имали никаква връзка с правителството. В една такава държава правителствената машина засягаше живота на повече хора, отколкото оставяше на мира. Никой не можеше да се храни, да спи или да диша, без да участва по един или друг начин в функционирането й. И така, той не харесваше Халат. Но Халат не беше чудовище или беглец. И поради това, в този миг на изпепеляващ гняв, беше нападнал един, в общи линии, почтен човек, който имаше мал шанса да не бъде сред харесваните от него. Халат го беше накарал да изгуби напълно самоконтрол поради разбираемия си скептицизъм във връзка с Ора и Скорпион беше позволил това раздразнение да го настъпи по мазола. Беше се нахвърлил върху него, но със същия успех това можеше да бъде всеки друг.
Дори, стига раздразнението му да беше достатъчно силно, на мястото на халат можеше да бъде някой от хората, които наистина харесваше, като Антоанет, Зейвиер Лиу или някой от другите, заемащи ръководни длъжности. Най-лошото от всичко беше начинът, по който бяха реагирали другите членове на групата. Когато яростта му се беше отложила, когато беше осъзнал чудовищността на своята постъпка, беше очаквал бунт. Или поне открито поставяне под въпрос на лидерските му способности. Но не последва нищо такова. Все едно всички се бяха направили, че не са видали нищо, сякаш съжаляваха за стореното, но си даваха много добре сметка, че в подобно невъздържано избухване няма нищо чудно. Все пак той беше прасе, а когато ставаше дума за прасе, се налагаше да се търпят подобни неща. Беше сигурен, че всички са си помислили точно това. Може би дори Блъд. Халат беше оцелял. Ножът не бе засегнал важни органи. Скорпион не знаеше дали да го отдаде на проява на забележителната точност на Блъд или на проява на забележителна неточност. Не искаше да знае. Както се оказа, никой от другите не харесваше Халат. Дните му като управник на колонията бяха приключили, а заявеното недоверие към Хури не му беше помогнало. Но тъй като представителите от Ризургам така или иначе се въртяха, насилственото освобождаване от отговорност на Халат не беше така драматично, както би могло да бъде. Обстоятелствата около подаването на оставката му щяха да се пазят в тайна, но все нещо неизбежно щеше да излезе навън. Щяха да плъзнат слухове за насилие и името на Скорпион със сигурност щеше да фигурира на някое място в разказа. Да става каквото ще. Лесно щеше да го преживее. И в миналото имаше свързани с насилие епизоди и слуховете за тях неизменно бяха изпълнени с преувеличения. Но в крайна сметка не му бяха навредили. Но онези епизоди бяха оправдани. Зад тях нямаше омраза, нямаше опити приписваните на Скорпион и другите от неговия вид грехове да бъдат преправени от старейшините. Това бяха необходими жестове. Онова, което направи с Халат обаче, почиваше на лична основа и нямаше никаква връзка с сигурността на планетата. Беше изневерил на себе си и по този начин беше изневерил на Арарат. Скорп, добре ли си? Беше Хури, седнала в притъмнялата част на совалката. Слугите на Валенсин продължаваха да следят инкубатора на Ора, но Ана също бдеше над нея. Веднъж Двашия беше чул да говори тихичко на детето, дори да му пее. Това му се стори странно, след като бяха свързани на ниво неврони. Добре съм, отвърна той. Изглеждаш доста огрижен. Заради случилото се в айсберга ли? Забележката и го изненада. В повечето случаи изражението му беше напълно непроницаемо за страничния наблюдател. Ами заради такива дреболии като войната, в чийто център сме се озовали, или защото не съм сигурен дали поне един от нас ще успее да изкара до другата седмица, но освен това. Всички сме притеснени заради войната, увери го тя, но при теб има и нещо друго. Не го бях виждала, преди да тръгнем да търси Мора. Скорпион накара совалката да му направи стол с подходяща за прасе височина и се намести върху него до Хури. Забеляза, че Валенсин дреме, но периодично вдига рязко глава, опитвайки да остане буден. Всички бяха изтощени, всички действаха на границата на възможностите и издръжливостта си. Изненаден съм, че искаш да разговаряш с мен, призна Скорпион. И защо да не искам? Заради това, за което ме помоли и което ти отказах. За всеки случай, за да бъде сигурен, че е разбрала какво има предвид, посочи камъра. Помислих си, че ще ме намразиш. И щеше да имаш пълното право да го направиш. Определено не ми хареса. Ето. Вдигна ръце към тавана, приемайки съдбата си. Но това не беше ти, Скорп. Не ти ме спря да я приема обратно в себе си. Причината е в ситуацията, в кашата, в която сме забъркани всички. Ти просто действаше по единствения разумен според теб начин. Аз не съм съвсем съгласна, но не се измъчвай заради това. Във война сме. Няма как чувствата ни да не бъдат наранени. Аз ще се справя. Все пак дъщеря ми е при мен. Тя е красива, промълви Скорпион. Не го мислеше, но му се стори, че не може да каже нищо по-подходящо при дадените обстоятелства. Наистина ли? Попита Ана. Той погледна към набръчканото, червено-розово дете. Наистина. Притеснявах се да не я намразиш, Скорп, заради това, което ти струва. Клавейн нямаше да я намрази. Това е достатъчно за мен. Благодаря ти, Скорп.
Постояха мълчаливо около минута. Отгоре, през прозрачния корпус, светлинното шоу продължаваше. Нещо, някакво оръжие или апаратура в близкото до Арарат пространство, изписваше линии по небето. Имаше дъги, ъгли и прави ивици, като всяка от тях оставаше да свети по няколко секунди, преди да избледне и да се изгуби на пурпурно-черния фон. Нещо в тези линии не му даваше мира, някакво усещане, че носят определен смисъл, но му липсваше бързина на мисълта, за да ги разчете. Има още нещо, промълви той. Във връзка с Орали? Не. Във връзка с мен. Ти не беше там, но днес нараних един човек. Скорпион сведе поглед към малките си, сякаш направени за детски крачета обувки. Не беше преценил съвсем точно височината на стола и пръстите на краката му не достигаха пода. Сигурна съм, че си имал основателни причини да го направиш. Там е проблемът, нямах такива причини. Раних го, заслепен от гняв. Нещо в мен се пречупи, нещо, което явно само съм се заблуждавал, че държа под контрол през последните 23 години. Всички имаме такива дни, успокои го тя. Аз се старая да ги нямам. От 23 години се старая да прекарам всеки свой ден, без да допусна подобна грешка. Но днес се провалих. Днес зачеркнах постигнатото само в един миг на слабост. Ана не каза нищо. Скорпион го прие като разрешение да продължи разказа си. Преди мразех хората. Мислех, че имам основателни причини за това. Вдигна ръка и разкопча кожената туника, за да оголи дясното си рамо. Трите изминали десетилетия, както и бавното добавяне на по-нови рани, бяха направили белега не толкова биещ на очи както преди. Но въпреки това Хури отклони погледа си встрани за миг, преди да го върне отново натам, без да мигне. И те ти причиниха това. Не, аз си го причиних с лазер. Не разбирам. С лазера изгорих нещо друго. Прокара пръст по ръбовете на белега, без да пропуска нито една издатинка от подутата плът. Там имаше татуировка, зелен скорпион. Белег за собственичество. В началото не го разбрах. Мислех, че е почетен знак, нещо, с което можеш да се гордееш. Съжалявам, Скорп. Мразех ги за него и за онова, което бях. Но ги накарах да си платят, Ана. Господ ми е свидетел, че ги накарах да си платят. Той намъкна отново ръкава на туниката, а Хори се приведе и му помогна да я закопчее. Закопчалките бяха големи, предназначени за несръчни пръсти. Имал си пълното право, заяви тя. Мислех, че това вече е останало зад гърба ми. Че съм го изхвърлил от системата си. Тя поклати глава. Това няма да се случи никога, Скорп. Запомни го от мен, никога няма да се освободиш напълно от гнева си. Станалото с теб не може да се сравни с онова, което причиниха на мен. Изобщо не твърдя това. Но знам много добре какво е да мразиш нещо, което не си в състояние да разрушиш никога, нещо, което е вечно недостижимо за теб. Те ми отнеха съпруга, Скорп. Една безлика армия от чиновници обърка конците и ми го отне. Мъртъв ли е? Попита той. Не. Просто е недостижим, точно на другия край на скапаната отсечка между звездно пространство, която се изминава за 30 години. Твоята работа е същата. Всъщност, дори по-лоша, струва ми се. Лъжиш се. Това, което ти показах, с нищо не е по-лошо от всичко останало, което са ми причинили. Може би. Не знам. Не е моя работа да правя подобни сравнения. Знам само това. Опитах да простя и да забравя. Приех, че с Фазил няма да се видим никога повече. Приех дори, че най-вероятно отдавна е мъртъв, независимо къде се е озовал в крайна сметка. Имам дъщеря от друг мъж. Предполагам това вече се смята за придвижване напред. Скорпион знаеше, че бащата на детето и също е мъртъв, но не го усети в тона на гласа й, когато го спомена. Не е придвижване напред, Ана. Просто е оцеляване. Знаех, че ще разбереш, Скорп. Но разбираш също така какво имам предвид, като говоря за прошката и забравянето, нали? Че няма да се получи. Никога, дори след милион години. Ако някой от онези хора влезе тук, някой от глупаците, които разбиха живота ми смикне внимание, не мисля, че ще бъда в състояние да се сдържа. Искам да кажа, че гневът не си отива. Намалява, но същевременно става по-ярък. Просто го натъпкваме дълбоко в себе си и го разпалваме като малък огън, който няма да угасне никога. И точно това ни дава сили да продължаваме, Скорп. Въпреки това се провалих. Не, не си се провалил.
Справил си се дяволски добре, след като си го държал, без да му позволиш да се прояви, в продължение на 23 години. Но го изпусна днес. Тя внезапно се разпали. И какво от това? Какво, дяволите да го вземат? Фонзи Айсберг беше подложен на нещо, което не бих пожелала дори на онези чиновници, Скорп. Знам какво значеше за теб, Клавейн. Ти преживя ада на земята. Чудното не е, че се изтърва веднъж, а че изобщо успя да издържиш всичко това. Честна дума, Скорп. Гневът ти премина в настойчивост. Трябва да бъдеш по-мил към себе си, човече. Какво се случи там? Не приличаше ни най-малко на разходка в парка. Заслужи правото да изпуснеш малко от насъбралата се в теб пара, нали? Беше малко повече от изпускане на парата. Човекът ще се оправи ли? Да, отвърна неохотно той. Хори свира мене. Тогава успокой топката. Хората сега се нуждаят от лидер. И определено не се нуждаят от някой, който се вайка от гузна съвест. Скорпион се изправи. Благодаря ти, Ана. Благодаря. Помогнах ли или обърках още повече нещата? Помогна. Столът му се сля отново с стената и изчезна в нея. Добре. Защото аз не съм от най-красноречивите. Аз съм мърморана по сърце. Далеч от дома, с някакви чудати неща в главата и с дъщеря, която не съм сигурна, че някога ще разбера. Наистина съм си мърморана. Никога не е било в стила ми да подценявам мърморковците, заяви Скорпион. Сега неизбежно беше негов ред да се почувства лишен от красноречие. Съжалявам за това, което ти се е случило. Надявам се един ден. Огледа се, забелязал с периферното си зрение, че Васко върви по непрозрачната част от пода към нишата, в която се намира Шора. Е, не знам. Просто да намериш нещо, което да ти помогне да направиш гнева си малко по-малък и по-мек. Може би когато стане достатъчно малък и мек, просто ще се спука като балон. Това ще бъде ли хубаво? Не знам. Хори се усмихна. Аз също. Но предполагам, че и ти, и аз ще го разберем. Скорпион. Извика Васко. Да. Трябва да видиш това. Ти също, Ана. Събудиха Валенсин. Васко ги поведе към друга част на совалката, после направи някои модификации на корпуса, за да увеличи видимостта към нощното небе, създавайки прегради и увеличавайки яркостта на препращената светлина, за да компенсира отразените от крилете на совалката от блясъци. Стори го с лекота, сякаш бе имал вземане-даване с подобни системи през по-голямата част от младия си живот, макар в действителност достъпът му до тях да беше едва от няколко дни. Отгоре Скорпион забеляза същите появяващи се и изчезващи светлини както и преди. Натрапчивото чувство, че означават нещо, продължаваше да го измъчва, но все така безрезултатно. Не го виждам, Васко. Ще дам команда корпусът да действа с известно забавене, така че знаците да избледняват по-дълго. Скорпион се намръщи. Можеш ли да го направиш? Лесно е. Младежът потупа студената гладка вътрешна повърхност на корпуса. Почти няма нещо, което тези стари машини да не направят, ако знаеш как да им го поискаш. Давай, тогава, насърчи го прасето. И четиримата погледнаха нагоре. Дори Валенсин се беше разбудил напълно, макар очите му да приличаха на цепки за дочилата. Светлите петънца отгоре започнаха да избледняват по-бавно. Преди можеха да се видят едновременно само по две от тях. Сега на нощното небе оставаха по няколко десетки. И определено означаваха нещо. Боже мой! Възкликна Хори. 30. Рад, 2675 година. На поляната всичко се промени. Небето отгоре беше станало среднощно черно. Сега между дърветата не прелитаха птици, а самите дървета се очертаваха просто като някакви по-тъмни форми, надвиснали от всички страни като буреносни облаци. Животните се бяха умълчали и Антоанет вече не чуваше шуртенето на водопада. Може би той изобщо не беше реален. Когато насочи отново вниманието си към капитана, той стоеше сам на масата. Отново беше минал няколко години напред, пресъздавайки друг отрязък от живота си. Когато го беше видяла за последен път, в сребристия брониран костюм, едната му ръка беше механична. Сега процесът на механизиране се беше задълбочил. Трудно можеше да се прецени каква част от него е заменена от протези заради костюма, но поне виждаше главата му, тъй като беше оставил шлема си на масата.
Скалпът му беше напълно плешив, лицето, напълно обезкосмено с изключение на мустака, клюмнал от двете страни на устата му. Това беше същата уста, която помнеше от първата му поява, права, с стиснати устни. Вероятно не си падаше по празните приказки. Но това беше горе-долу единственото, което успя да разпознае. Изобщо не можеше да види очите му. Бяха скрити под особена лента, простираща се от единия до другия край на лицето му. Под перленото покритие на лентата проблясваха миниатюрни оптични уреди, или поне така и се стори. Кожата на скалпа му беше осеяна с тънки бели линии. Беше прилепнала плътно към черепа и разкриваше неравномерно издигнати отдолу и пластинки. Нещо не е наред, нали? Попита Антоанет. Погледни нагоре. Тя се подчини и видя, че нещо се беше променило през няколкото минути, през които изучаваше последните модификации на капитана. Небето беше прорязано от светлинки. Той е наведен на мисълта за някой, който прави бързо дълбоки, чисто изпълнени, касапски разрези в мека кожа. В началото светлинните дръзкулки и се сториха случайни, но почти веднага започна да различава определен модел. Джон. Продължавай да гледаш. Дръзкулките ставаха все гъсти. Превърнаха се в мъждукане, после, в настойчиво светене, накрая, в нещо, изглеждащо почти постоянно. Дръзкотините образуваха букви. Буквите образуваха думи. Думите казваха. Тръгнете веднага. Просто исках да знаеш, обади се Джон Браниган. В този момент тя усети боботене, идващо изпод поляната. Едва си бе дала сметка за това, когато усети как тежестта й се увеличава. Почувства се притисната към грубо направената дървена пейка. Натискът беше мек, но това не я изненада. Кораб с маса от няколко милиона тона не се устремяваше с един подскок към космоса. Особено пък след като бе стоял под дълбока километър вода в продължение на 23 години. От към залива, осветявайки морето и земята, докъдето поглед стигаше, на Дърарат се спусна кратък и съвсем ненавременен ден. В началото Васко не видя нищо друго, освен планина от пара, изгарящо изригване от свръхзагрята вода, която погълна първо долната част на кораба, а след това, цялата обвита в зелено структура. Синкаво-бяла светлина блестеше през парата, като фенер върху купчи на туалетна хартия. Беше болезнено ярка дори през потъмняващия я филтър на корпуса на совалката. Тя избледня до виолетово и остави накъсани розови сенки в ретината на Васко. Дори намиращата се далеч от колоната от пара вода блестеше в лъскаво тюркоазено зелено. Беше красиво и странно, не приличаше на нищо, което беше виждал през 20 годишното си съществуване. Сега видя, че водата се надига около кораба, и то с стотици метри. Ужасяващи по мащабите си енергии бяха освободени под нея и причиняваха образуването на мехури от свръхплътна, свръхгореща плазма. Стената от надигналата се вода се спусна от носталгия по безкрая, образувайки две концентрични вълни. Успяха ли да го замъкнат достатъчно далеч зад носа? Попита той. На път сме да разберем, промълви Скорпион. Водната повърхност беше осеяна с втвърдена зелена биомаса. Пред очите им тя се разпукваше на отделни плочки, неспособна да се огъне достатъчно бързо, за да бъде в синхрон с изкривяванията, причинени от преминаващата вълна. Тя се движеше със скорост от неколко стотин метра в секунда. След броени мигове щеше да се стовари върху ниските каменни защитни стени на залива. Васко погледна отново към източника на цунамито. Корабът беше започнал да се издига, носът му се подаваше над слоя пара. Движението беше величествено гладко, сякаш наблюдаваше неподвижна забележителност на пейзажа, древен, обрулен от времето шпил върху висок нос, разкрита при постепенното оттегляне на утринната мъгла. Като прикриваше с длан очите си от ярката светлина, Васко видя как най-горният километър на носталгия по безкрая се измъкна изцяло от парата. Корабът беше почти без никаква джъглерова биомаса, забеляза само няколко все още прикрепени към корпуса му зелени ластари. После се появи следващият километър. По-дебели от къщи въжета от биомаса се отдаляха от него в резултат на нарастващото ускорение и се свличаха надолу. Светлината стана непоносима. Корпусът на совалката потъмняваше все повече, за да предпази своите пасажери. Сега вече целият кораб беше излязъл от океана. През вече почти непрозрачния корпус Васко виждаше само две бавно издигащи се излъчващи точки. Вече няма връщане назад, отбеляза той. Скорпион се обърна към Хури.
Смятам да го последвам, освен ако не възразяваш. Ана погледна към дъщеря си. Не получавам никакви сигнали от Р. Скорп, но съм убедена, че зад всичко това стои Рио Монтор. Все повтаряше, че ще има някакво съобщение. Не мисля, че имаме друг избор, освен да му се доверим. Да се надяваме, че е той, отвърна Скорпион. Но беше ясно, че вече е взел решението си. Каза им да си направят столове и да се подготвят за това, на което можеха да се натъкнат в орбитата на Арарат. Васко се зае отново с направата на място за сядане, но преди да се отпусне в него, забеляза, че подът на совалката отново е станал прозрачен. Там долу, осветен от издигащия се кораб, видя първи лагер, очертан в напомнящи халюцинация детайли, чиято решетка от улици и сгради изпъкваше с монохромна яснота. Видя дребните движещи се сенки набягащи между сградите хора. После погледна към залива. Водната стена се беше стоварила в бариерата на носа, която беше отнела голяма част от силата й, но без да я блокира. С болезнена смесица от агония и невъзмутимост проследи с поглед остатъка от цунамито, което прекоси залива, като намаляваше скоростта и увеличаваше височината си, защото се движеше нагоре по водещата към брега плитчина. После погълна крайбрежната ивица, като промени очертанията и само за миг, и заля улиците и сградите. След малко водата се оттегли, повличайки отломките със себе си. След нея остана камънак и правоъгълни очертания там, където допреди малко бе имало цели сгради. Големи раковинообразни структури, недобре закрепени, се носеха по водната повърхност, очевидно морето си ги беше поискало обратно. В залива цунамито се върна обратно върху себе си, създавайки няколко по-малки вълни, но те не причиниха толкова големи щети като първата. След около минута всичко притихна. Но доколкото Васко можеше да прецени, един квартал на първи лагер просто бе престанал да съществува. Надяваше се само повечето обитатели на тези най-уязвими поради близостта си до брега сгради да бяха евакуирани приоритетно пред всички останали. Блясъкът отслабваше. Сега вече корабът беше високо над тях и набираше скорост, насочен към разредената атмосфера и в крайна сметка, към космоса. Лишен от познатата си забележителност, заливът му се стори чужд. Васко бе прекарал там целия си живот, но сега тази територия му изглеждаше друга, място, което не можеше да разпознае. Със сигурност никога вече нямаше да го почувства като роден дом. Но на него му беше лесно да се чувства така, нали? Той се намираше в привилегированата позиция на онези, които не бяха принудени да се върнат обратно и да построят отново живота си върху развалините. Вече напускаше Рарат, вече му казваше довиждане, сбогуваше се с света, който го беше направил това, което представляваше. Настани се в току-що направения си стол, като остави корпуса да го гушне интимно, приемайки точните очертания на тялото му. Почти веднага, щом се настани така удобно, усети, че совалката започва да се издига с нарастваща скорост. Не след дълго настигнаха носталгия по безкрая. Спомни си какво му беше казала Антоанет Бокс, когато я попита дали капитанът наистина е способен да напусне Рарат. Беше отговорила, че това е възможно, но няма да стане бързо. Като повечето кораби от този вид, големият Лайтхъгър беше предназначен да поддържа равномерно ускорение, докато почти достигне скоростта на светлината. На морското равнище обаче гравитацията на Рарат се равняваше почти на едно же. При нормално ускорение корабът беше в състояние да балансира тази сила, кръжейки на определена надморска височина. Приземяването не беше проблем, просто трябваше да позволи на гравитацията да го победи, макар и бавно, контролирано. Излитането обаче беше съвсем друг въпрос, сега той трябваше да преодолее както гравитацията, така и въздушното съпротивление. Резервната мощ за спешни маневри можеше да се използва само за броени секунди, а за достигането на орбита или на скоростта, необходима за излизане в междупланетното пространство, бяха нужни няколко минути. Следователно, за да напуснат Рарат, двигателите трябваше да се натоварят малко повече от нормалното, без обаче да се претоварват. Потеглянето щеше да бъде по-бавно, отколкото с най-примитивната химическа ракета, както беше обяснила Антоанет, дори по-бавно от прославените фойерверки, отвели първия астронавт на име Нил Гагарин, както беше пояснила Антоанет и Васко и беше повярвал в орбита. Носталгия по безкрая обаче тежеше няколко хиляди пъти повече от най-тежката химическа ракета.
а старите химически ракети трябвало да достигнат скоростта за излизане от орбита много бързо, защото разполагали с достатъчно гориво само за няколко минутно ускорение. Докато носталгия по безкрая можеше да поддържа ускорението години наред. Съпротивлението на въздуха намаляваше колкото по-високо се издигаше корабът. Той започна да ускорява малко по-бързо, но совалката все още се движеше без усилие в крак с него. Това като че ли ставаше съвсем леко. Васко обаче знаеше, че това несъмнено е опасно невярна представа. Щом реши, че пътуването ще е гладко и предвидимо, поне през следващите няколко минути, той напусна нишата си и тръгна напред. Скорпион и пилотът бяха в контролните кушетки. Някакви трансмисии от безкрая. Попита младежът. Нищо, отговори пилотът. Надявам се, че Антоанет е добре, продължи Васко. Тогава се сети за останалите хора, 14 000 само според последното преброяване, които вече бяха на кораба. Ще се справи, увери го Скорпион. Предполагам, че до няколко минути ще разберем дали съобщението е било наистина от Рио Монтоар. Притеснен ли си? Не, отвърна Скорпион. И знаеш ли защо? Защото нито ти, нито аз, нито който и да било друг може да направи нещо по този въпрос. Не можем нито да спрем кораба да се носи все по-нагоре, нито да променим онова, което ни очаква там. Но имаме избор дали да го следваме, или да не го следваме, настоя Васко. Прасето го изгледа, присвило очи от умора или от презрение. Не, грешиш, отвърна то. Ние наистина имаме избор, аз и Хури. Но ти нямаш. Ти просто ще се возиш с нас. Васко помисли дали да не се върне на мястото си, но после реши да прояви търпение. Макар да беше нощ, виждаше ясно извивката на хоризонта на Арарат. Излизаше в космическото пространство. Точно това бе искал през по-голямата част от живота си. Никога обаче не беше предполагал, че ще стане по този начин или че самата дестинация ще бъде свързана с такава опасност и несигурност. Вместо приятно вълнение от сбъдването на своята мечта, той усещаше стомаха си свитна топка от притеснение. Заслужих правото да бъда тук, каза тихо той, но все пак достатъчно силно, за да го чуе Скорпион. Бъдещето на Ора и моя отговорност. Ти си усърден, малинин, но не си в свои води. Аз също участвам в ставащото. Ти беше въвлечен. Това не е същото. Младежът понече да каже нещо, но в този момент образите по всички дисплеи около пилота изчезнаха, заменени от статика. Совалката подскочи. Смущение по всички комуникационни честоти, поясни пилотът. Изгубихме всички транспондерни контакти с повърхността и всякаква връзка с първи лагер. Шумовият фон тук е много голям. По-голям, отколкото сме свикнали. Сензорите дори не могат да изтълкуват някои неща. Електронната апаратура отговаря мудно. Изглежда, навлизаме в нещо като заглушена зона. Можеш ли да ни държиш близо до безкрайност? Попита Скорпион. Управлявам това нещо повече или по-малко ръчно. Предполагам, че докато корабът ми е отправна точка, няма да се изгубим. Но не обещавам нищо. Височина? 120 клика. Вече трябва да навлизаме в по-ниската сфера на битката. Гледката отгоре не се беше променила особено от излитането на кораба. Светлинните дръскотини бяха избледнели, може би защото Рио Монтоар беше наясно, че посланието му е получено и е породило желаните действия. Все още проблясваха светлини, превръщаха се в разширяващи се сфери и други, от време на време атмосферата се раздираше от преминаването на неопределен обект, но освен че тъмнината беше станала още по-наситена и по-дълбока, гледката не се различаваше по нищо от онова, което бяха виждали от повърхността на Арарат. Хури се приближи до тях. Чувам Ора, каза тя. Събудила се е. Добре, отвърна Скорпион. Но това не е всичко. Виждам разни работи. Както Йора. Мисля, че са от същия вид, каквито виждахме с Клавейн, преди нещата да загрубеят истински, изтичане на информация от военните действия. Тя отново достига до нас. Трябва да сме близо, обади се Васко. Предполагам, че вълците са блокирали тези сигнали, когато са можели, за да попречат на Рио Монтоар да изпрати съобщението. Сега, когато сме вече толкова близо, не са в състояние да спрат всички. Васко дочу от някъде непознат шум. Беше писклив, неблагозвучен, измъчен. Заглушен от пластмасово покритие. Най-накрая разбра, че Ора плаче. Това не й харесва, рече Ана.
Болезнено е. Контакт, обяви пилотът. Радарът се включи и връща уловените сигнали. 50 клика и наближават. Нямаше ги само до преди миг. Совалката подскочи силно, Васко и Хори полетяха към едната и страна. Стената се деформира, за да умекоти удара, но младежът пак остана без дъх. Какво става? Попита задъхано той. Безкраят прави неопределими маневри. И той е уловил същото ехо с радарите. Старая се да се движа с кораба. Пилотът хвърли поглед към един от дисплеите. 30 клика. 20 и намалява. Заглушаването става все по-лошо. Това не е добре. Прави най-доброто, което можеш, каза Скорпион. Всички останали. Завържете се. Предстоят бурни мигове. Васко и Хори се върнаха там, където Валенсин и неговите машини продължаваха да бдят на дъра. Тя още се движеше, но поне беше престанала да плаче. Васко искаше да може да направи нещо, за да й помогне, да заглуши по някакъв начин крещящите в главата и гласове. Не можеше да си представи как се чувства. Та тя все още не трябваше дори да е родена, не трябваше да има представа за собствената си индивидуалност или за по-широкия свят, в който съществуваше. Ора не беше обикновено бебе, това бе повече от сигурно, тя вече имаше езиковите умения на 2-3 годишно дете, но също така беше невероятно всички части на ума и да се развиват с еднаква скорост. В тази миниатюрна набръчка на главичка нямаше място за прекалено големи сложноти, възгледите и за много неща несъмнено бяха все още бебешки. Когато Васко беше с 2 години по-голям от нея, разбирането му за света не надхвърляше стаите на дома му. Всичко останало беше мъгливо, незначително, неразбирането му достигаше комични измерения. Сега носталгия по безкрая беше увеличила разстоянието от совалката и то вече се измерваше с няколко десетки километри. Корпусът на совалката все още не беше направен изцяло прозрачен, но на светлината от нейните двигатели младежът улови отражението на някакви приближаващи се обекти. Те не само се движеха, но потрепваха, въртяха се, разцепваха се и се съединяваха отново, отдалечаваха се и напредваха на пулсиращи вълни. Тези неща приближаваха. Сега светлината от двигателите разкриваше тук-там очертанията на стъпаловидни структури, редици, контури, зигзагообразни ръбове. Беше същата машинария, която бяха открили в кораба на Скейт, същото нещо, което се бе спуснало от облаците и бе разкъсало корветата на парчета, но този път мащабите му бяха несравнимо по-големи, кубовете бяха почти колкото къщи и образуваха структури, простиращи се на стотици метри във всички посоки. Вълчите кубове бяха в постоянно, плъзгащо се движение, вместваха се едни в други, като се надуваха и се свиваха, по-големите структури се организираха и се разпръскваха с хипнотична подвижност. Нишки от кубове се простираха между по-големите образования, групи от тях прелитаха от една до друга точка като посланици. Все още беше трудно да се определят мащабите, но кубовете прииждаха като че ли от всички страни и на Васко му се струваше, че вече са образували рехава черупка около совалката и носталгия по безкрая. Сигурно беше обаче, че черупката се затяга, че пролуките стават все по-малки. Ана! Извика младежът. Ти си виждала тези неща и преди, нали? Те са нападнали кораба ти. Така ли се започна? В беда сме, потвърди тя. Какво става по-нататък, ако не успеем да се измъкнем? Те влизат вътре. Гласът ти прозвуча кухо, като пукната камбана. Нахълтват в кораба, а после и в главата ти. Не ти пожелавам да ти се случи такова нещо, Васко. Повярвай ми. Сколко време разполагаме, ако стигнат до кораба? С секунди, ако имаме късмет. Може би дори не и с толкова. В този момент тялото й бе обзето от силна конвулсия, която я запрати в задържащата я повърхност, създадена около нея от кораба. Очите й се затвориха и после се отвориха отново, зениците й бяха насочени към тавана, бялото на очите й беше ярко и плашещо. Убий ме. Веднага. Ана. Ора, повтори тя. Убий ме. Убий и двете ни. Веднага. Не, каза той. Погледна към Валенсин с надежда да получи някакво обяснение. Лекарят просто поклати глава. Няма да го направя, заяви той. Няма значение какво иска тя. Аз няма да отнема живот. Чуй ме, настоя Хори. Това, което знам, е прекалено важно. Не трябва да го научат. Те ще разчетат умовете ни. Не мога да позволя това да се случи. Убий ни веднага. Не, Ора. Няма да го направя.
Нито сега. Нито после. Никога, отговори Васко. Слугите на Валенсин се приближиха още до инкубатора. Крайниците им потрепваха, тракайки при контакта с мрачните им тела. Едната от машините протегна манипулатора си към инкубатора и го хвана. След това слугата отстъпи назад, опитвайки да го изнесе от нишата. Васко скочи към него и изтръгна бебето от машината. Тя беше по-лека, отколкото изглеждаше, но много по-силна от очакванията му. Многобройните и крайници се мятаха срещу му, твърдият метал натискаше кожата му. Валенсин! Извика той. Направи нещо. Те са извън контрола ми, отвърна лекарят спокойно, сякаш ставащото не го засягаше. Васко се изви назад, за да се предпази от машината и да избегне профучалия в този момент манипулатор с острие. Но се оказа, че не е достатъчно бърз. Почувства перване през дрехите си и мигновено усещане за студ, от което разбра, че е ранен. Падна назад, удари се в стената и опита да срита широката основа на слугата. Машината се стовари с трясък върху своя компаньон. Мятащите се крайници се преплетоха, ножове блеснаха срещу ножове. Младежът докосна гърдите си, опипа срязаната плът. После поднесе длан към очите си, беше окървавена. Доведи Скорпион, обърна се той към Валенсин. Скорпион обаче вече идваше. Нещо проблесна в дясната му ръка, жужаща метална мъгла, сребристо петно с форма на нож. Той видя машините, видя кръвта по пръстите на Васко. Слугите се бяха разплели и този, който беше прав, се бе заел с инкубатора, опитвайки да го отвори. Скорпион изръмжа и пъхна ножа в бронята на машината. Ножът премина през мръсно-зелената черупка, сякаш изобщо я нямаше. Последва съскане от срязани проводници, бръмчене от повредени механизми. Ножът изрева и се изплъзна от ръката на прасето, после падна на пода, където продължи да бръмчи. Слугата беше повреден. Замръзна на място, с все още протегнати, но вече напълно неподвижни крайници. Скорпион коленичи и вдигна пиезоелектрическия си нож, спря вибриращото острие и го върна в калъфа. Стената инхибиторски машини около совалката изглеждаше толкова близо, сякаш беше достатъчно да протегнеш ръка, за да ги докоснеш. Назъбени синьо-розови светкавици проблясваха и танцуваха между отделните им групи. Някой има ли нещо против да ми каже какво се случи току-що? Озъби се Скорпион. Ора, отвърна Васко. Обърса окървавената си ръка в крачула на панталона. Ора опита да обърне слугите срещу себе си. Дишаше тежко, изговаряйки с усилие всяка дума. Искаше да я убият. Не иска кубовете да стигнат до нея, докато е жива. Хори се закашля. Гледаше като уловено в капан животно. Убий ме, Скорп. Все още не е късно. Трябва да го направиш. След всичко, което преживяхме, попита той. Трябва да отидете на Хела, продължи тя. Да намерите Куейч. Да преговаряте с сенките. Те ще знаят. По дяволите. Извика Скорпион. Васко проследи с поглед прасето, което измъкна отново ножа от калъфа. Скорпион се взря в неподвижното му в момента острие, присвил презрително устни. Наистина ли възнамеряваше да го използва, или просто размисляше дали да не го изхвърли, преди обстоятелствата да го принудят отново да го използва срещу някого или нещо, за което милее? Въпреки себе си, макар да усещаше как силите го напускат, Васко се пресегна и хвана прасето за ръкава. Не, каза той. Не го прави. Не ги убивай. Изражението на прасето беше от лъдбеса. Но Васко не го пускаше, а Скорпион не можеше да активира ножа с една ръка, анатомията му не го позволяваше. Малинин, пусни ме. Скорп, чуй ме. Трябва да има друг начин. Цената, която платихме за нея. Не можем просто да я захвърлим сега, колкото и да го иска. Мислиш, че не знам какво ни струва тя ли? Младежът разтърси глава. Нямаше представа какво друго да каже. Вече нямаше почти никакви сили. Не смяташе, че е сериозно ранен, но раната беше дълбока и той се чувстваше вече ужасно уморен. Скорпион опита да се пребори с него. На негова страна беше силата, но предимството на Васко беше пъргавината. Пусни ножа, Скорп. Ще те убия, Малинин. Чакайте, обади се меко Валенсин, като свали очилата си и започна да ги трие с края на туниката си. Чакайте и двамата. Струва ми се, че трябва да погледнете навън. Те направиха каквото им каза, като продължаваха да се борят за контрола над ножа. Там ставаше нещо,
което бяха пропуснали в разгара на спречкването. Носталгия по безкрая бе започнала да отвръща на удара. От корпуса му се бяха появили оръжия и надничаха през сложните сраствания на детайли, маркиращи трансформациите на капитана. Това не бяха оръжията от оръжейната, огромните конджойнерски творения, които корабът носеше някъде дълбоко в себе си. Беше конвенционалното въоръжение, което бе пренасил почти откакто съществуваше, предназначено най-вече да сплашва клиентите и потенциалните съперници или пирати. Същите оръжия, които бяха използвани срещу колонията на Ризургам, когато се бе забавила да предаде Дан Силвест. Скорпион пусна Васко от хватката си и бавно върна ножа в калъфа. Това няма да промени особено положението, рече той. Но ни печели време, отвърна младежът. И пусна прасето. Двамата се изгледаха. Васко разбра, че току-що беше пресякал друга гранична черта, която никога няма да може да прекоси обратно. Е, така да бъде. Бе напълно сериозен, когато обеща на Клава им да пази ора. Огнени линии излизаха от носталгия по безкрая, прекосяваха малкото разстояние и косяха затварящата се като стена машина на вълците. Вече се намираха много високо над Арарат и беше останала много малко атмосфера, която да прави видими повече от 50 метра от траекторията на лъчевите оръжия. Васко предположи, че след като бе прекарал толкова дълго време сред атмосфера, големият кораб все още изпуска въздуха и водата от гънките и пукнатините в корпуса си. Наблюдаваше как тъмните петна на вълчата машинария се извъртат, за да избегнат лъчите, като железни стърготини, отблъсквани от магнит. Лъчите се движеха бързо, но кубовете бяха още по-бързи и се плъзгаха с главозамайваща скорост. Васко осъзна, макар и неохотно, че Скорпион има право. Това беше жест на предизвикателство, нищо повече. Всичко, което бяха научили за вълците от кратките си контакти с тях до този момент, сочеше, че конвенционалните човешки оръжия са почти безсилни срещу тях. Те можеха да забавят затварянето на черупката около совалката, но нищо повече. Може би Ора все пак беше права. По-добре за нея беше да умре още сега, преди машините да са пресушили всичките познания от главата й. Беше им казала, че важната е Хела. Може би никой нямаше да остане жив, за да действа в съответствие с тази информация. Но ако някой все пак оцелееше, поне щеше да бъде в състояние да направи нещо, без вълците да узнаят точните му намерения. Погледна към калъфа, където прасето държеше ножа си. Не. Трябва да имаше някакъв друг начин. Ако започнеха да избиват деца, за да се здобият с тактическо предимство, инхибиторите вече бяха спечелили войната. Отстъпват, възкликна Валенсин. Гледайте. Нещо ги смущава. Но не мисля, че е безкраят. Стената от машини беше осеяна с неравномерно пръснати зеещи дупки. Карамфили от бледа бяла светлина избояваха от сърцевината на кубичните структури. Парчета от тях се сблъскваха едно в друго или изпадаха и се губеха от поглед. Пипала от кубове се мятаха безцелно. Светлината пулсираше в грозни, петнисти форми. И внезапно през празнините се втурнаха машини. Васко разпозна гладките, изчистени, мускулести очертания на летателен апарат, напомнящ много собствената им совалка. Рио Монтоар, прошепна Хури. Зад неравномерната черупка на инхибиторските машини Васко зърна много по-голямо бойно поле, най-вероятно обхващащо много светлинни секунди от пространството около Арарат. Видя страховити светлинни изригвания, светкавици, които нарастваха и избледняваха като бавни кадри от филм. Видя как пурпурно-черни сфери просто се появяват, видими само когато се образуваха на някакъв по-светъл фон, остават няколко секунди, докато набръчканите им повърхности се полюшват, преди да се спуснат и изчезнат. Васко изгуби съзнание. Когато дойде на себе си, Валенсин отглеждаше раната му. Чиста и не е много дълбока, но има нужда от лечение, съобщи той. Но не е сериозна, нали? Не. Не мисля, че Ора искала да те нарани истински. Младежът усети как част от напрежението напуска тялото му. Тогава си даде сметка, че Скорпион почти не се беше обадил след спречкването им за ножа. Скорп, започна той, не можехме да я убием просто така. Лесно ти е да го кажеш сега. Важното е какво искаше тя от нас. Валенсин намаза раната му с нещо, което му защипа. Васко си пое рязко въздух. Какво имаше предвид тя, като спомена някакви сенки? Изражението на Скорпион не издаваше нищо.
Колкото и спокоен да изглеждаше сега, Васко не вярваше, че му е простил спречкването. Не знам, отвърна прасето. Знам само, че всичко това не ми харесва. Важното в случая е Хела, обади се Хори. После въздъхна, потърка потъмнялата от умора кожа под очите си. Младежът предпочете да мисли, че в момента разговарят с Ана, а не с Ора. Ами другото. Онези думи за сенките. Ще разберем, когато отидем там. От към кабината за управление на полета пропя към банка. Пристигна съобщение от носталгия по безкрая, поясни пилотът. Канят ни на борда му. Кой? Поинтересува се Скорпион. Антоанет Бакс, отговори пилотът и добави някак неуверено, след кратка пауза. С поздравленията на капитан Джон Браниган. Аз нямам нищо против поканата, каза Скорпион. Васко усети как совалката се завъртя и се насочи към големия кораб. В същия момент един от малките, източени, контролирани от хора кораби се отдели от своите съседи, за да ги придружи, полагайки почти мъчителни усилия да не ги задмине. Хела, 2727 година, един инцидент, станал преди пристигането на кервана на неизменния път, се запечата в съзнанието на Рашмика. Случи се ден след прекосяването на моста и керванът най-сетне беше излязъл от пропастта на опрощението и сега се движеше по костено бялото плато Джернсакса. На север като неравности на хоризонта се виждаха южните граници на възвишенията западен Хирокин, а на изток, както знаеше Рашмика, се намираха сложните вулканични полета Глисънхит и Рагнарок, които в момента не бяха активни. Затова покръвнините Джернсакса бяха гладки като огледало и геологически стабилни. В този район нямаше разкопки за скътлари, геологичните процеси, създали платото, бяха изтрили евентуално съществувалите скътларови реликви в тази част на Хела, но все пак имаше доста малки общности, които се препитаваха, благодарение на близостта си до пътя. От време на време керванът минаваше по край някоя от тези малки мрачни махали откацнали по земната повърхност на надуваеми палатки или крайпътно светилище, издигнато в памет на скорошна, но неуточнена трагедия. Понякога виждаха поклонници, мъкнещи, като част от своето разкаяние живото поддържащите си системи по леда. На Рашмиката и напомняха за връщащи се ловци от някоя издържана в кафяви нюанси картина на Брюгел, с тежко натоварени с храна за през зимата шейни. Сградите, светилищата и фигурите се плъзгаха от единия до другия хоризонт с неприлична бързина. Тъй като пред тях се разкриваше широк прав път, керванът имаше възможност да се движи с максимална скорост няколко часа подред и сега като че ли беше установил някакъв ритъм, неспособно да бъде спряно паническо бягство на машините. Колелата се въртяха, веригите се движеха около тях, крачещите крайници се губеха в мъгла поради бързината на ставащото. Халдора се приближаваше видимо все повече към зенита, докато, както прецени Рашмика, до пътя не им останаха повече от 50 км. Съвсем скоро щяха да видят катедралите с техните издигащи се над хоризонта шпилове. Но преди катедралите тя видя други машини. Появиха се като точки в далечината, изхвърлящи чисти бели облачета с бунтящите си колела. Минути наред те сякаш не се движеха. Рашмика нямаше представа дали керванът не настига други кервани, пристигащи на пътя от различни места на Хела. Предположението изглеждаше логично, тъй като, откакто бяха излезли от пропастта, много пътища се бяха влели в артерията, по която се движеха. Но не след дълго видя, че въпросните превозни средства всъщност препускат към тях. Дори това обаче не и се стори заслужаващо особено внимание, но тогава усети как керванът намали скоростта и започна да се колебае от единия към другия край на пътя, сякаш не беше сигурен кой да избере. От тези отклонения и се догади. Беше почти сама в зоната за наблюдение, но малцината членове от персонала на кервана, които видя, също и се сториха притеснени от ставащото. Другите машини продължаваха да летят към тях. Не след дълго придобиха огромни размери. Бяха много по-големи от който и да било от елементите на кервана. Рашмика виждаше мъгла от гасенични вериги и широки колелета, носещи високи надстройки от камък и лед, боядисани в обиджълт цвят, наивици, като пчели, върху които се въртяха предупредителни сигнални фарове. Много от елементите й бяха до някъде познати, масивни, увеличени двойници на тежките машини, с които се правеха изкупните работи в нейното село.
разпозна изпълняваната от тях функция, макар размерите им да бяха плашещи. Бяха снабдени с остри, подобни на клещи ногти и гребла с зейнала паст, с мощни чукове и различни остриета. Наклонените под различни ъгли конвейерни ленти напомняха гръбначни стълбове на динозаври. Имаха също така и въртящи се бормашини и сонди, огромни запчати дискове, широки колкото отделните превозни средства на кервана. Имаха и поялници, лазери, действащи под голямо налягане водни резачки, парни свредели. Имаха миниатюрни кабинки, поставени върху високи метални рамки, обемни метални самосвали и обрамчени с решетки машини с комини, които момичето дори не беше в състояние да разпознае. Имаше също така генератори, носачи на апаратура и работни кабини, боядисани в същия обиджълт цвят. И всичко това се движеше, машина след машина, превзело пътя само за себе си, докато керванът, наклонен на една страна, чакаше в канавката. Рашмика усети убийствено унижение. По-късно, когато керванът потегли отново, тя опита да разбере какво се беше случило. Надяваше се Пьотър да знае, но така и не успя да го открие. Квестор Джонс, когато го намери, махна пренебрежително с ръка, сякаш ставаше дума за нещо съвсем безобидно. Но така или иначе не и каза това, което тя искаше да знае. Не беше керван като нашия, рече момичето. Наистина си невероятно наблюдателна. Може ли да попитам в такъв случай къде отиваше? Мислех, че е очевидно, особено като се има предвид намерението ти да работиш на неизменния път. Повече от явно е, че тези машини са част от голям, поддържащ пътя екип. Несъмнено отиваха да разчистват някакъв блокаж или да оправят дефект в инфраструктурата. И квесторът скръсти ръце, сякаш въпросът беше приключен. В такъв случай принадлежат на някоя от църквите, нали така? Може да не знам много, но съм наясно, че всяка от работните групи е прикрепена към конкретна църква. Определено. Той забарабани с пръсти по бюрото пред себе си. В такъв случай коя беше църквата? Наблюдавах всяка от минаващите машини, но така и не видях нито един клерикален символ. Квесторът свира мене, прекалено подчертано за вкуса на Рашмика. Работата е много мръсна. Както ще се увериш скоро лично. Съмнявам се, че когато един екип се надбягва с времето, добавянето на такива детайли като отличителни знаци заема особено важно място сред неговите приоритети. Тя си спомни колко мръсни и избелели бяха преминалите преди малко машини. Казаното от квестора несъмнено беше вярно по принцип. Рашмика обаче беше почти убедена, че нито една от въпросните машини не бе носила някога клерикален символ. Поне не от последното им боядисване. И още нещо, квесторе. Да. Попита уморено той. Движим се надолу към пътя, защото минахме за по-напряко през пропастта на опрощението. Би трябвало да идваме от север. Струва ми се, че ако наистина отиваха да разчистват някакъв блокаж, тези машини надали биха се движили по същия маршрут като нас, дори и в обратната посока. Какво искаш да кажеш, мис Елс? Много по-вероятно ми се струва да са се насочили някъде другаде. Към някое място, което няма нищо общо с пътя. И това е обмисленото ти мнение, така ли? Базиращо се върху многогодишен опит по въпросите на пътя и сложността на операциите около неговото поддържане. Няма нужда от сарказъм, квесторе. Той поклати глава, посегна към електронния бележник върху бюрото си и насочи прекалено съсредоточено вниманието си към работата, която тя бе прекъснала с влизането си. Аз, като се опирам върху ограничения си опит, смятам, че ти, мис Елс, ще направиш едно от следните две неща. Или ще стигнеш много далеч, или съвсем скоро те очаква нещастен край в привидно злощастен инцидент на леда. В едно обаче съм убеден, в процеса на осъществяването на което и да е от тези две неща, ще успееш да ядосаш мнозина. В такъв случай поне ще променя нещичко, отвърна тя много по-наперено, отколкото се чувстваше. И се обърна, за да излезе. Мис Елс. Квесторе. Ако в някой момент все пак решиш да се върнеш в полупустинните земи, би ли ми направила една особена услуга? Каква? Намери някакъв друг начин да се придвижиш обратно, отговори квесторът и се взря отново в електронния бележник. 31. Близо до Арарат, 2675 година, Скорпион влезе в херметичната камера веднага, щом совалката зае мястото си в хангара и се застопори сигурно на място. Другият кораб,
който ги беше придружил, той беше много по-малък и по-тънък, бе паркирал малко по-нататък. Различаваше само силуета му, приличаше на издължено мастилено петно като онези, използвани понякога в психологическите тестове. Просто си стоеше на мястото, съскаше тихо и изпускаше остра, антисептична миризма като домашна аптечка. Изглеждаше двоизмерен, сякаш пресован от тънък черен метален лист. Човек имаше усещането, че може да се пореже на него. Милицията оръжие на сигурността вече беше обградила двата летателни апарата. Членовете й бяха разпознали совалката, но не знаеха какво да мислят за другата току-що пристигнала машина. Скорпион предполагаше, че тя е получила същата покана, но охранителите все още не искаха да рискуват. Той освободи повечето от тях, като задържа само двама, в случай че корабът наистина съдържаше някаква неприятна изненада. Повдигна ръкава си и заговори в гривната за комуникация. Антоанет, наблизо ли си? Идвам към теб, Скорп. Ще бъда там след около минута. Как е нашият гост? Не знам какво да мисля. Приближи се към черния кораб. Той не беше много по-голям от капсулата, с която беше слязла Хури. В него имаше място за един, най-много за двама души. Скорпион почука с кокълчетата на пръстите си по черната му повърхност. Беше студена на пипане. Косъмчетата на пръстите му настръхнаха от топлинния шок. Тънка ивица розова светлина раздели черната машина по средата и част от корпуса се плъзна в страни, разкривайки слабо осветен интериор. Някакъв човек вече се освобождаваше от капана на кушетката за ускоряване и контролните табла около нея. Беше Рио Монтоар, точно както беше подозирал Скорпион. Беше малко по-стар, отколкото си го спомняше, но в общи линии същият. Много слаб, много висок, плешив, облечен в тесни черни дрехи, които подчертаваха още повече приликата на крайниците му с крака на паяк. Черепът му имаше странна форма, беше издължен като сълза. Скорпион се приведе към отвора, за да му помогне да излезе. Мистер Пинг, предполагам, каза Рио Монтоар. Скорпион се поколеба. Името означаваше нещо, но асоциацията беше погребана под десетилетия. Напрегна паметта си. Спомни си как с Рио Монтоар бяха пътували инкогнито из ръждивия пояс и Казъм Сити, издирвайки Клавейн скоро след като беше изоставил конджойнерите. Мистер Клок, отвърна най-сетне той, точно преди паузата да стане обезпокоително дълга. Тогава двамата се мразеха. Подобно развитие всъщност беше неизбежно. Рио Монтоар не обичаше прасетата, в миналото му имаше нещо неприятно, някакъв инцидент, когато беше измъчван от прасе, но беше принуден да използва Скорпион, тъй като му беше полезен с много доброто познаване на региона. Скорпион не обичаше конджойнерите, никой не ги обичаше, ако самият не беше конджойнер и особено не харесваше Рио Монтоар. Но беше изнуден да им помага в замяна на свободата си. Да откаже, означаваше да бъде предаден на властите, които вече му бяха подготвили хубаво съдебно дело за повсеместно назидание. Не, отношенията им определено не бяха започнали приятелски, но омразата постепенно се беше изпарила и този процес беше подпомогнат от взаимното им уважение към Клавейн. Сега Скорпион дори се радваше да види Рио Монтоар, реакция, която не само щеше да го изуми, но дори да го отврати в по-младите му години. Двамата с теб сме истински реликви, заяви новодошлият. Той се изправи, протегна крайниците си, завъртя ги насам натам, сякаш за да се увери, че нито една от ставите им не е разместена. Страхувам се, че имам лоши новини, отвърна прасето. Клавейн. Съжалявам. Досетих се, разбира се. В мига, в който те видях, почувствах, че сигурно е мъртъв. Кога се случи? Преди няколко дни. И как умря? Ужасно. Но умря за Арарат. Остана си герой до края, Рем. За момент Рио Монтоар като че ли се пренесе някъде другаде, в достъпен само за конджойнер и ментален пейзаж. Затвори очи, постоя така може би десетина секунди и после ги отвори отново. Сега вече те блестяха оживено и съсредоточено, без следа от тъга. Е, изживях болката си, обяви той. Скорпион не се усъмни в думите му, знаеше много добре, че конджойнерите действат точно така. Мерило за уважението на Рио Монтоар към стария му приятел и съюзник беше, че изобщо му беше отделил някакъв период за тъгуване. За него нямаше да представлява нищо да нагласи автоматично съзнанието си в състояние на спокойно приемане. С преминаването през тъгата беше отдал смирено на Клавейн огромна чест.
Дори това да бе отнело само 10-12 секунди. В безопасност ли сме? Попита Скорпион. За сега. Планирахме бягството ви грижливо, като отвличахме вниманието им с помощта на останалите си активи. Знаехме, че вълците ще успеят да пренасочат част от ресурсите си, за да ви свалят, но предвижданията ни показваха, че можем да се справим с тях само ако тръгнете точно според графика. Можем ли да победим вълците? Не, не и да ги победим, Скорпион. Тонът на Рьо Монтоар беше поучаващ, леко назидателен. В състояние сме да се справим с малък брой вълчи машини на конкретно място чрез използването на определена концентрация на сила. Можем да нанесем известни поражения, да ги отблъснем, да ги принудим да се прегрупират. Но това е като да замерваш с камъчета глутница кучета. Когато групата е голяма, не можем да направим кой знае какво. А в дългосрочна перспектива, както показват предвижданията ни, ще изгубим. Но сте оцелели досега. С оръжията и техниките, които ни даде Ора, да. Но този извор вече е почти пресъхнал. А вълците проявяват забележителна склонност да повтарят всичко, което правим. Очите му блеснаха от възхищение. Изключително ефективни са тези машини. Скорпион се засмя. До този резултат ли беше стигнал Рьо Монтоар след всичко преживяно? Значи работата ни е спукана, така ли? В дългосрочен план, поне според настоящите предвиждания, прогнозата не е добра. За Рьо Монтоар черният кораб се затвори и се превърна отново в тъмна сянка с изострени очертания. Защо тогава просто не се предадем сега? Защото има известен шанс, колкото и да е малък, предвижданията да се окажат погрешни. Мисля, че е добре да поговорим, обяви Скорпион. Аз знам подходящото място, обади се Антоанет, която в този момент се появи в хангара. Наклони глава към Рьо Монтоар, сякаш се бяха видели само преди минути. Последвайте ме. Мисля, че ще ви хареса. Хела, 2727 година, Рашмика видя катедралите. Не беше си ги представила така, когато беше репетирала на ум пристигането си на пътя. Тогава тя винаги просто беше там, без да приближава, без да има възможност да ги зърне малки и спретнати в далечината, кацнали като украшение на хоризонта. Но ето че сега ги виждаше, все още на десетки километри, но съвсем ясно различими. Сякаш гледаше към платноходи от старите времена, чието мачти се появяваха на хоризонта дълго преди корпуса. Можеше да протегне ръка, да разтвори юмрук и да побере която и да е от катедралите в извивката между палеца и някой от другите пръсти. Можеше да затвори едното си око, така че поради липсата на перспектива, катедралата да заприлича на прекрасна малка играчка, бижу с магическа деликатност. И също толкова лесно можеше да си представи как затваря юмрука, в който се намираше катедралата. Те бяха прекалено много, за да ги брои, не по-малко от 30-40. Някои бяха струпани на плътни групи, като обстрелващи се отблизо галеони. В такъв случай не беше лесно в настъпилото смесване на кули и шпилове, да се различат отделните структури. Някои катедрали бяха с една кула или един шпил, други наподобяваха събрани на едно място енори. Имаше приведени кули и пищни минарета. Имаше шпилове, настръхнали от шипове, подпрени на опори. Имаше високи стотици метри прозорци с витражи. Имаше розови прозорци, достатъчно широки през тях да прелети кораб. Проблясваха ценни метали, акри от приказни сплави. По някои от катедралите се катереха необясними за нея неща, чието истински мащаби успя да прецени едва когато наближиха достатъчно, за да види, че това всъщност са сгради, струпани безразборно една върху друга. Отново се сети за Брюгел. Колкото повече керванът наближаваше пътя, толкова по-голяма част от катедралата постепенно ставаше видима. Все повече се появяваха на хоризонта, далече зад тях, но Рашмика знаеше, че това е главната група, авангардът на шествието. Отгоре Халдора се намираше точно в зенита, на върха на небесния свод. Почти беше пристигнала. Близо до Арарат, 2675 година, Скорпион седна на дървената маса на поляната. Огледа се, за да попие всеки детайл, като същевременно се надяваше да не изглежда прекалено поразен. Това наистина не приличаше на нито едно от местата, където се бе озовавал някога. Небето беше с чист син цвят, по-богат и по-дълбок от всичко, което помнеше от Арарат. Дърветата бяха изумително сложни, с абсолютно ясни детайли. Те дишаха.
До сега беше виждал само снимки на дървета, но снимките изобщо не показваха колко сложни бяха тези неща. Така се беше почувствал, когато видя за първи път океана. Пропастта между очаквания и реалност беше обширна и предизвикваща световъртеж и гадене. Това не беше просто като огромно увеличаване на нещо познато, като чаша вода. Ставаше въпрос за същината, която не беше успял да предугади. Честно казано, дърветата го тревожеха. Бяха толкова огромни, толкова живи. Ами ако решаха, че не го харесват? Скорб, обади се Антоанет. Ще си ги сложиш ли? Той пое очилата. Има ли причина да го направя? За да можеш да разговаряш с Джон. Тези от нас, които нямат машини в главата си, през повечето време не могат да го виждат. Не се тревожи, няма да си единственият, който изглежда глупаво. Той постави очилата на място. Бяха направени за хора, не за прасета, но не бяха съвсем неудобни, когато ги нагласи според формата на лицето си. Нищо не се случи, когато погледна през тях. Джон ще дойде всеки момент, успокои го Антоанет. Срещата беше организирана много бързо. Освен Антоанет и Скорпион, около масата бяха насядали Васко Малин и Няна Хури. Дъщеря и също беше там, все още в портативен инкубатор, който Хури беше поставила в скута си, както и доктор Валенсин и трима не толкова високо поставени представители на колонията. Те бяха просто най-високо поставените сред 14-те хиляди граждани, които вече се намираха на борда на носталгия по безкрая. Останалите управници, като Орка Круз, Блът, Зайвир Лиу, бяха все още на Арарат. Рио Монтоар седна срещу Скорпион и остана само едно празно място. Трябва да бъдем максимално кратки, обади се Рио Монтоар. След по-малко от час трябва да бъда на път. Няма ли да останеш за обяд? Едва след като се обади, Скорпион се сети, че Рио Монтоар няма чувство за хумор. Конджойнерът поклати приличащата си на покрито с деликатни вени яйце глава. Страхувам се, че не. Зодиакална светлина и другите конджойнерски активи ще останат в тази система поне докато навлезете в чисто междузвездно пространство. Ние ще отвлечем инхибиторите от вас. Някои елементи може и да ви последват, но със сигурност няма да съставляват главната сила. Беше образувал нещо като заострен църковен покрив с тънките си кокалести пръсти. Би трябвало да можете да се справите с тях. Това доста ми прилича на саможертва, каза Антоанет. Но не е. Аз съм песимист, но не напълно лишен от надежда. Все още имаме оръжия, които не сме използвали и дори такива, каквито още не сме произвели. Някои от тях може да променят ситуацията, поне на местно ниво. Той замълча и бръкна в някакъв невидим джоб на туниката си. Пръстите му изчезнаха в материята, сякаш изпълняващи фокус, после се появиха отново, стиснали нещо с гранитно сив цвят, малко и плоско. Той го постави върху масата и го потупа с показалеца си. Преди да съм забравил, схемите за няколко полезни във военно отношение технологии. За някои от тях Ора или Хори вече може да са ви споменали. Дължим всички тях на Ора, разбира се, но макар тя да ни показваше пътя напред и да ни ориентираше в основните принципи, пак трябваше сами да се досетим за доста неща и много да направим от нулата. Тези файлове би трябвало да бъдат съвместими с стандартните производствени протоколи. Ние нямаме производствени мощности, каза Антоанет. Всички престанаха да работят още преди години. Рио Монтоар сви устни. В такъв случай ще ви снабдим с нови, неуязвими за повечето вариации на чумата. Ще се погрижа да стигнат до вас, преди да напуснете системата, заедно с медицинска апаратура и елементи за оборудването за замразяване. Захраните ли ги с файловете, ще произведат оръжия и различни механизми. Ако имате въпроси, задавайте ги по подходящ начин на Ора и тя би трябвало да може да ви помогне. Благодаря, Рем, промълви Антоанет. Това е подарък, додаде той. Даваме го безплатно, така както сме щастливи, че Ора е при вас. Сега тя е ваша. Вие обаче можете да ни дадете нещо в замяна. Кажи го, насърчи го Антоанет. Рио Монтоар обаче не отговори. Погледна през рамо към приближаващата се към тях фигура, съпроводена от шумоленето на стъпките си в тревата. Здравей, Джон, каза Антоанет. Скорпион се облегна в дървено назад при вида на фигурата. На пръв поглед почти не приличаше на човешко същество. Вървеше и имаше ръце, крака и глава, но приликите приключваха до тук.
Половината му тяло, единият крак, едната ръка и голяма част от торса бяха, доколкото можеше да определи Скорпион, приблизително от плът и кръв. Другата половина обаче беше механична и тромава до гротескност, явно не бяха положени някакви усилия да се създаде илюзия за симетрия. Имаше бутала и огромни панти, плъзгащият се метал блестеше от постоянното лъскане и смазване. Ръката от механичната страна стигаше до коляното и завършваше с сложна система с многоцелево предназначение. Създаваше се ефект като от сблъсък с огромна скорост на изкупна машина с човек, в резултат на който те се бяха споили в едно цяло. Главата му обаче беше почти нормална. Но това впечатление се създаваше само благодарение на контраста с останалата част на тялото. В орбитите на очите му бяха натъпкани червени многофасетъчни камери. От ноздрите му излизаха тръбички и се извиваха назад по край лицето, за да се свържат с някакъв скрит механизъм. Овална решетка покриваше устата, пришита към лицето. Скалпът му беше почти плешив, само от темето му излизаха десетина кичурчета с пластена коса. Бяха сплетени в плитка, която се спускаше отзад по врата. Нямаше уши. В този момент Скорпион осъзна, че капитанът всъщност нямаше никакви отвори по главата. Може би физиологията му беше префасонирана така, за да бъде в състояние да живее във вакуум без шлем. Гласът му като че ли се появи от решетката. Беше тънък, слаб като на счупена играчка. Здравейте! Цялата банда се е събрала. Сядай, Джон, обади се Антоанет. Имаш ли нужда да ти преразкажем накратко станалото, за да бъдеш в течение? Рио Монтоар точно обясняваше някаква техническа размяна. Дава ни няколко готини нови играчки. В замяна на нещо друго, предполагам. Не, отговори Рио Монтоар. Техническите планове и другите неща са всъщност подарък. Но ако желаете вие също да ни направите подарък, вече имаме нещо предвид. Джон Браниган зае мястото си, съпроводен от свистенето и съскането на свиващите се бутела. Искате останалите оръжия от оръжейната, заяви той. Рио Монтоар потвърди скимване. Добре си се досетил за нашето желание. И защо са ви? Попита Джон Браниган. Предвижданията ни показват, че ще имаме нужда от тях, ако искаме да отклоним успешно вниманието на вълците. Но неизбежно съществува и елемент на несигурност. Не познаваме свойствата на всички оръжия, но можем да направим някои полезни догадки. Но кой може да каже, че ние също няма да имаме нужда от тях? Попита Скорпион. Никой, отвърна Рио Монтоар. Както винаги беше невъзмутим, като възрастен човек, предлагащ безобидни игри на заобиколили го деца. Напълно възможно е да имате нужда от тях. Но вие ще бягате от вълците, вече не водите битка с тях. Ако сте разумни, ще избягвате бъдещи спречквания колкото се може по-дълго. Но ти каза, че не е изключено въпреки всичко вълците да ни последват, припомни му Антоанет. Как ще се справим с тях? Като ги помолим учтиво да си отидат? Рио Монтоар потупа отново записаната информация, която беше оставил на масата. Това ще ви покаже как да изградите хипометрична оръжейна система. Според нашите прогнози, три от тези съоръжения са достатъчни да разпръснат малък вълчи преследващ елемент. А ако предвижданията ви се окажат погрешни, обади се Скорпион. Ще разполагате с други ресурси. Не е достатъчно задоволително, отговори прасето. Въпросните оръжия от оръжейната всъщност са причината да изминем целия път до системата Ризургам. Именно те ни забъркаха в тази воняща помия. А сега предлагаш просто да ги дадем? Аз съм ваш съюзник, заяви Рио Монтоар. Просто предлагам оръжията да отидат там, където ще бъдат най-полезни. Нещо не разбирам, каза Антоанет и кимна към електронния носител на информацията. Вие имате средствата да правите неща, за които ние още дори не можем да мечтаем, и въпреки всичко искате тези мухлясали стари оръжия от оръжейната? Не можем да пренебрегваме оръжията от оръжейната, обясни Рио Монтоар. Те са подарък от бъдещето. Преди да бъдат добре изпробвани, не можем да сме сигурни, че са на по-ниско ниво от другите неща, които ни даде Ора. Няма как да не се съгласиш и с този аргумент. Той има право, струва ми се, отсъди Антоанет. Проектираната форма на Джон Браниган се раздвижи сред съскане като от локомотивна система. Това може би беше дело на въображението му, но на Скорпион му се стори, че подушва с мазочно масло. Капитанът заговори отново с тънкия си глас.
Може и да има право, но способностите на Ора също не са изпробвани. Ние поне използвахме няколко от оръжията от оръжейната и установихме, че вършат работа. Не мога да наредя да предадем на друг останалите. В такъв случай ще трябва да стигнем до някакъв компромис, каза Рьо Монтор. Капитанът го погледна, скритата му зад решетките уста беше безизразна. Целият съм вслух, обяви той. Нашите предвиждания показват, че има намален, но все още статистически значителен шанс да успеем само с част от оръжията от оръжейната, с които разполагате. Значи желаете да вземете някои от тях, но не всичките? Поиска да уточни Антоанет. Рьо Монтор сведе еднократно глава. Да, но не мислете, че сме стигнали лесно до тази позиция. Поради недостатъчния брой оръжия от оръжейната, е напълно възможно да не успеем да предотвратим след вас да не тръгне по-голям вълчи елемент. Да, промълви Антоанет, но тогава пък ние ще можем да им отговорим по-подобаващо, нали така? Правилно, съгласи се Рьо Монтор, но не подценявайте риска от провал. Поемаме този риск, обади се Скорпион. Почакайте, намеси се Хури. Тя трепереше, с едната ръка придържаше инкубатора в скута си, ногтите на другата беше забила в дървената повърхност на масата. Чакайте. Аз. Ора. От очите й се виждаше само бялото, мускулите на врата й бяха опънати. Не, додаде тя. Не. Определено не. Какво не? Попита Скорпион. Не. Не. Направете каквото казва Рьо Монтор. Дайте всички оръжия. Ще промени положението. Доверете му се. Ногтите на пръстите й оставяха бели следи по дървото. Васко се приведе напред и заговори за първи път по време на тази среща. Ора може би е права. Права съм, обади се Хури. Би трябвало да я послушаме, продължи младежът. Посланието й по този повод изглежда съвсем ясно. И откъде може да знае? Попита Скорпион. Тя знае някои неща, това ще приема. Никой обаче не е казвал, че може да вижда и в бъдещето. Управниците кимнаха като един. Подкрепям Скорп в това отношение, заяви Антоанет. Не можем да дадем всичките оръжия на Рем. Трябва да задържим няколко за себе си. Ами ако не успеем да накараме фабриките да заработят? Ами ако тяхното производство не проработи? Всичко ще проработи, увери ги Рьо Монтор, все така безкрайно спокоен и отпуснат, въпреки че на везните на дискусията се намираше съдбата на милиони. Скорпион поклати глава. Не е достатъчно. Ще ви дадем някой, но не и всичките оръжия от оръжейната. Чудесно, каза Рьо Монтор. Значи се споразумяхме. Скорпион. Обади се Васко. Чашата на търпението на прасето преля. Това беше неговата колония, неговият кораб, неговата криза. Вдигна ръка и свали очилата, като ги счупи при този процес. Решено е, сопна се той. Рьо Монтор разпери пръсти. В такъв случай да се договорим за детайлите. Ще изпратим влекачи за товари, за да подпомогнем пренасянето на оръжията. Друга совалка ще пристигне с новите фабрики и някои предварително изработени продукти. Ще дойдат още конджойнери, за да помогнат при инсталирането на хипометричните оръжия и другите нови технологии. Нужно ли е да вземем от повърхността някои членове от останалия там персонал? Да, отговори Антоанет. Не може да става въпрос за масово евакуиране, уточни той. Можем да осигурим безопасното преминаване от и към повърхността най-много два пъти, колкото за два полета с совалки, но нищо повече. Това ще стигне, заяви Антоанет. Ами останалите? Попита един от насядалите около масата управници на колонията. Те имаха своя шанс, отвърна Скорпион. Рьо Монтор се усмихна превзето, сякаш някой беше допуснал нетактичност в префинена компания. Не е задължително да ги заплашва незабавна опасност, каза той. Ако желаеха да унищожат биосферата на Арарат, инхибиторите вече щяха да са използвали една от многото възможности, които имаха досега. Но те ще са затворници там долу, поясни Антоанет. Вълците никога няма да им позволят да напуснат планетата. Но все пак ще са живи, отговори Рьо Монтор. А ние може би имаме някакъв шанс да намалим вълчето присъствие около Арарат. Но без да имаме достъп до пълния набор от оръжия от оръжейната, това няма как да бъде гарантирано. А можете ли да го гарантирате, ако разполагате с всички оръжия от оръжейната? Попита Скорпион. След кратък размисъл Рьо Монтор поклати глава. Не.
Няма гаранции дори тогава. Скорпион огледа събраните управници, като за първи път си даде сметка, че е единственото прасе сред тях. Там, където беше седял капитанът, сега имаше едно свободно място и фокусът на всеобщото внимание бе насочен на там. Скорпион си помисли, че капитанът всъщност все още бе там. Беше там и продължаваше да слуша. Дори му се струваше, че подушва смазочното му масло. В такъв случай няма да се притеснявам поради това, заяви той. Антоанет дойде да се види с Скорпион след срещата. Той беше взел асансьора за горните нива на кораба, за да помогне, тъй като знаеше колко много работа има още, докато бъде обърнато внимание на всички евакуирани жители на колонията. Докъдето стигаше поглед, се виждаха хора, наблъскани из мръсните, вонящи, виещи се коридори. Тръгна по един от тях, като поглъщаше с поглед изплашените лица, отговаряше на въпроси, когато беше в състояние да го направи, но без да казва нищо за по-дългосрочните планове за кораба и неговите пасажери. Уверяваше ги само, че за тях ще се погрижат, че част от тях ще бъдат замразени, като се полагат максимални усилия процесът да бъде възможно най-безболезнен и безопасен. Известно време той също вярваше в това. Но след като измина по този начин един коридор, си даде сметка, че до сега беше видял всъщност само няколко стотин от хилядите евакуирани, които бяха качени на борда на кораба. Срещна Антоанет там, където се пресичаха два коридора и представителите на оръжие на сигурността насочваха хората към функциониращите асансьори, които щяха да ги отведат към различните центрове за замразяване, намиращи се доста по-долу. Всичко ще бъде наред, Скорп, каза тя. Толкова лесно ли мога да бъда разчетен? Изглеждаш разтревожен, сякаш носиш тежестта на света върху раменете си. Странно, но горе-долу точно така се и чувствам. Ще се справиш. Помниш ли какво стана с Клавейн, когато бяхме в замъка на Мадмоазел? От тогава изтече доста вода. Е, аз си го спомням, дори ти да си забравил. Той изглеждаше точно така, както изглеждаш ти сега, Скорп, сякаш целият му живот е бил поредица от грешки, чиято кулминация беше абсолютният провал от онзи миг. Тогава за малко не се предаде. Но не го направи. Успя да се вземе в ръце. И всичко се нареди. В крайна сметка се оказа, че поредицата от грешки е всъщност комплекс от многократно направени правилни избори. Той се усмихна. Благодаря за насърчителните думи, Антоанет. Просто исках да знаеш. Нещата са доста объркани, Скорп, и знам колко непоносимо ти става в някои минути, ако разбираш какво искам да кажа. Но грешиш. Твоето лидерство е точно това, от което се нуждаем сега, прямо до грубост и по същество. Ти не си политик, Скорп. И слава Богу! Клавейн щеше да се съгласи с мен. Така ли мислиш? Не мисля, а го знам със сигурност. Просто те моля да не изпадаш в криза заради нас. Не и сега. Ще се постарая да не го направя. Тя въздъхна и го плесна игриво по ръката. Просто исках да го знаеш, преди да съм тръгнала. Да си тръгнала ли? Взех решение да сляза долу с една от совалките на Рио Монтоар. Заяви Ретам. Ще бъде рисковано, предупреди я той. Защо просто не оставиш Рио Монтоар да докара заяви Артук? Той вече се съгласи да доведе Орка от Арарат. Мразя да бъда прям до грубост, съжалявам. Но поне така ще загубим само един я от вас, ако вълците превземат совалката. Защото няма да се върна, поясни тя. Слизам на Арарат, за да остана. Беше му необходимо малко време, за да осъзнае какво му казва. Но ти успя да се измъкнеш оттам, възкликна той. Не, Скорп, дойдох с безкрая, защото нямах избор. Моята отговорност обаче е долу, при хилядите хора, които ще оставим там. О, те всъщност нямат нужда от мен, предполагам, но определено имат нужда от Зейвир. Той сигурно е единственият, който знае как да поправи всяко нещо, когато се развали. Убеден съм, че ще намериш начин да им бъдеш от полза, усмихна се Скорпион. Е, ако от време на време ме оставят да управлявам някоя совалка, вероятно няма да се побъркам напълно. Тук горе бихме могли да те използваме. Аз лично мога да се възползвам от всеки съюзник по всяко време на деня. Ти имаш съюзници, Скорп, просто още не го знаеш. Постъпката ти е много смела. Мястото не е толкова ужасно, отвърна Антоанет. Не ме изкарвай чак такава мъченица. В действителност никога не съм имала нищо против Арарат.
Харесвам залезите му. Струва ми се, че след всички тези години дори започнах да ценя вкуса на чая от морски водорасли. Всъщност не правя кой знае какво, просто си оставам у дома. Ще ни липсваш. Тя сведе поглед. Стори му се, че не може да го погледне в лицето. Не знам какво ще стане сега, Скорб. Може би ще закараш този кораб до Хела, както настоява Ора. Може би ще отидете някъде другаде. Но ми се струва, че няма да се видим никога повече. Светът е огромен и вероятността пътищата ни да се пресекат отново. Огромен е, съгласи се той, но, от друга страна, именно големите му мащаби правят възможни някои съвпадения. За някои хора, може би, но не и за такива като теб и мен, Скорб. Антоанет вдигна поглед и се вгледа съсредоточено в очите му. Когато се запознахме, ме беше страх от теб. Нямам нищо против да го призная сега. Бях оплашена и невежа. Но сега се радвам, че нещата се развиха именно по този начин. Радвам се, че имах възможността да те опозная и да работя с теб няколко години. Тези години бяха половината ми живот. Бяха хубави години, Скорб. Няма да ги забравя. Отново погледна надолу. Той се запита дали не се беше загледала в малките му обувки с детски размери. Изведнъж усети, че му се иска да е по-едър, да прилича по-малко на прасе и повече, на мъж. Совалката на Рио Монтоар ще бъде готова скоро, додаде тя. Трябва да тръгвам. Ще се грижиш за себе си, нали? Ти си добър човек. Добро прасе. Старая се, промълви Скорпион. Антоанет го прегърна и целуна. После си тръгна. Не я видя никога повече. 32. Хела. 2727 година. Керванът се носеше по бордюра на пътя, изпреварвайки катедрала след катедрала. Чудовищните машини се извисяваха на драшника. Беше прекалено изумена, за да поеме всичко, затова задържаше само някакво замъглено впечатление за огромни тъмносиви механизми, издигащи се до нечовешки размери. Докато керванът се провираше между тях, катедралите изглеждаха абсолютно неподвижни, пуснали корени в пейзажа като сградите, които беше видяла на платото в равнината Джарнсакса. Само дето тези сгради бяха истински небостъргачи, насочили на зъбените си пръсти към лицето на Халдора. А неподвижността, както знаеше много добре, беше само илюзия, създадена от скоростта на движение на кервана. Ако спряха, някоя от катедралите щеше да мине отгоре им след броени минути. Говореха, че катедралите не спират никога. Говореше се също, че рядко се отклоняват от пътя си, освен ако препятствието не е прекалено голямо, за да го смажат безопасно под двигателните си механизми. Пътят се оказа много по-тесен, отколкото очакваше. Спомни си какво беше казал Квестор Джонс, че ширината му никога не надвишава 200 метра, но обикновено е много по-малка. Разстоянието се определяше трудно при липсата на познат забележителен земен обект, но според Рашмика ширината на пътя до този момент не беше надвишила в нито една точка 100 метра. Някои от по-големите катедрали бяха почти толкова широки и се бяха разположили по цялата ширина като механични градински жаби. По-малките катедрали успяваха да се движат по две, почти долепени една до друга, но в такъв случай някои от техните свръхструктури надвисваха над края на пътя. Но тук това всъщност нямаше значение. Пътят представляваше просто една по-загладена и изчистена лента от плоската равнина Джарнсакса, където препятствията бяха рядкост. Всяка от катедралите можеше да се отклони от него и да продължи да се движи полеко по-неравната повърхност от двете му страни. Но очевидно днес никой нямаше намерение да предприема подобен риск и сравнителният ред сред процесията, изглежда, нямаше да бъде нарушен. Такова беше нормалното развитие на нещата, жокейските прояви, турнирите и мръсните номера, за които бяха слушали в полупустинните земи, бяха по-скоро изключение, отколкото правило, а и, както винаги беше подозирала Рашмика, подобни истории съдържаха доста преувеличения. За сега флотата от катедрали се движеше по пътя във вид на повече или по-малко установена формация. Ако мислеше за тях като за градове държави, сега очевидно беше период на търговия и дипломация, а не на война. Несъмнено не липсваше шпиониране и надлъгване и несъмнено непрекъснато се правеха планове за бъдещи непредвидени обстоятелства. Но за момента преобладаваше състоянието на сърдечна любезност, съпроводено от вдървената учтивост, която обикновено се очаква в отношенията между исторически съперници.
Това устройваше Рашмика. Достатъчно трудно щеше да й бъде да намери своето място в отряда по ремонтните работи, за да трябва да се справя с допълнителни кризи и усложнения. Беше получила заповед да си събере вещите и да чака в едно от превозните средства на кервана. Причината скоро се изясни, когато керванът внезапно се раздели на по-малки компоненти. Момичето наблюдаваше как работниците на квеста разкачат от една машина на друга, откачайки свръзките с видимо безразличие към очевидните рискове. Някои от така получените по-малки кервани включваха няколко превозни средства. Тя наблюдаваше как новите кервани се насочват към катедралите или струпвания на катедрали. В превозното средство заедно с нея бяха насядали десетина поклонници и пътуващи работници. За нейно разочарование обаче машината, в която трябваше да остане, потегли сама. Затова изгуби всяка надежда, че може да се запъти към желязната Катрин, тъй като се беше оказало, че тя е сред най-големите катедрали и съответно нямаше как да заслужи само толкова незначителна част от кервана. Е, трябваше да започне от някъде, както беше казал квесторът. Машината бързо изоставаше от големите катедрали, като подскачаше по канавките и дупките, оставени от тях. Ей, вие, обърна се Рашмика към останалите пътници, застанала пред тях с ръце на хълбоците. Коя е леди Моруина? Един от спътниците избърса петното от слуз върху горната си устна. Никоя, скъпа. Все пак трябва да е някоя от тях, отвърна тя. Тук се събират всичките. Тук е важното място. Така е, всички се събират тук, но никой не е казал, че леди Моруина е сред тях. Сега увърташ нарочно. Чуя само, обади се друг от пътниците. Глупава надута крава. Добре де, не се предаваше Рашмика. След като леди Моруина не е тук, къде може да е? Защо те интересува толкова? Осведоми се първият. Това е най-старата катедрала на пътя. Струва ми се малко странно да не искам да я видя, а... На нас единственото ни желание е да работим, скъпа. Няма значение при коя. Шибаният лед, който трябва да ринем от пътя, е все същият. Е, а мен все пак ме интересува, настоя тя. Тя не е сред онези катедрали, намеси се друг глас, отекчен, но не глуповат. Собственикът му лежеше по-назад върху кушетка, с цигара в едната ръка, пъхнал другата дълбоко в панталоните си, където бърникаше и се чешеше. Но можеш да я видиш. Къде? Ей там, момиченце. Тя пристъпи към мъжа. Внимавай с него, обади се друг глас. Преди да разбереш какво става, ще се лепне отгоре ти като обрив. Рашмика се поколеба. Мъжът и махна с цигарата си. Измъкна ръката си от панталоните. Завършваше с грубовата метална длан. Той прехвърли цигарата си в нея и я повика с здравата си ръка. Всичко е наред. Мириша малко, но не хапя. Искам само да ти покажа леди Мор, нищо повече. Знам, отвърна тя. Запристъпва през другите натръшкани тела. Мъжът посочи към малкото мръсно прозорче до себе си. Избърса го с ръкав. Погледни през него. Можеш да видиш върха на шпилай. Момичето се вгледа, но не успя да различи нищо освен самия пейзаж. Не мога. Ей там. Непознатият побутна брадичката й, докато я накара да погледне на където трябва. Миришеше на оцет. Между онези стръмнини, не виждаш ли да стърчи нещо? Нещо наистина стърчи, обади се някой. Млъкни, сопна се Рашмика. В тона явно имаше нещо, защото постигна желания ефект. Сега виждаш ли го? Да. Какво прави чак там? Това изобщо не може да е на неизменния път. На него е, увери я мъжът. Просто не на онази част, която следваме обикновено. Тя не знае ли? Попита друг глас. Ако знаех, нямаше да питам, отвърна троснато момичето. Пътят се разклонява малко по-нататък, отвърна мъжът с тон, с който се обяснява на дете. Рашмика реши, че все пак не го харесва. Той наистина й помагаше, но начинът, по който го правеше, също беше от значение. Понякога отказът беше за предпочитане пред неохотната помощ. Катедралите обикновено се движат по единия от тях, който ги отвежда чак до дяволската стълба. Знам за това. Зигзаговидни полегати пътеки, изсечени от страни на пропастта. Катедралите се движат по тях до дъното на пропастта, после се изкачват от другата и страна, след като я прекусят. Правилно. Иска ли ти се да отгатнеш къде ги отвежда другият? Предполагам, че по моста.
умно момиченце си. Тя се отдръпна от прозореца. Ако пътят има разклонение от моста до тук, защо не го следвахме? Защото това не е най-бързият път за един керван. Керваните могат да се катъгли, да се катерят по стръмнини и да вземат стръмни завой. Катедралите не могат. Те трябва да минат по дългия път и да заобикалят всичко, което не могат да премажат. Във всеки случай, пътят към моста не се поддържа особено. Може и да не забележиш, че е част от неизменния път, дори да се движиш по него. В такъв случай Лейди Моруина ще се отдалечава все повече и повече от главното сборище на катедралите, възкликна момичето. Това не означава ли, че Халдора няма да бъде вече отгоре? Не точно, отвърна мъжът. Почеса се по бузата и металният наконечник на ръката му застърга подобре на болата брада. Но пък дяволската стълба не е на екватора. Били са принудени да я изкопаят там, където са могли, а не където би трябвало да стигне. И още нещо, който слиза по дяволската стълба, трябва да се бори с висящия отгоре лед. Не е хубаво за наблюдателите, блокира гледката им към планетата. А стълбата дава най-голям шанс на катедралите да се изпреварят. Но ако някоя от тях някога беше успяла да мине по моста, щеше да мине толкова напред, че щеше да й се наложи да спре, за да дочака останалите. След това нищо вече няма да може да застава пред нея. Ще може да се разраства колкото си ще. Да не говорим за славата от преминаването на моста. Тя ще управлява пътя. Никоя катедрала обаче не е прекосявала моста. Спомни си разбитите останки, които беше видяла от покрива на кервана. Знам, че една веднъж опитала, но... Никой не казва, че това не е било лудост, скъпа, но такъв е старият първосвещеник Куейч си с хвъркналите очи. Трябва да се радваш, че ще бъдеш на желязната Кейти. Казват, че плъховете вече започнали да напускат Лейди Мор. Първосвещеникът явно мисли, че има доста голям шанс да успее, рече тя. Или е побъркан. Мъжът се ухили насреща и жълтите му зъби напомняха очукани надгробни камъни. Избирай кое от двете. Не е нужно. Защо го наричаш си с хвъркналите очи? Всички наоколо се разсмяха. Един от тях изобрази нещо като очила с длани около очите си. Това момиче явно има да учи много, обади се някой. Желязната Катрин беше една от най-малките катедрали в процесията. Пътуваше сама няколко километра след главната група. По-назад имаше още катедрали, но от тях не се виждаше почти нищо друго, освен шпилове на хоризонта. Несъмнено те полагаха усилия да догонят предните, твърдо решени да се приближат колкото може повече до абстрактната движеща се точка от пътя, която отговаряше точно на намиращата се горе Халдора. Върховният срам, от гледна точка на катедралите, беше да изостанеш толкова, че дори случайният наблюдател да разбере, че Халдора не е съвсем в зенита си. А още по-лошо, неизразимо по-лошо, беше петното, надминаващо дори срама. То се лепваше върху катедралите, които напълно изгубваха Халдора от поглед. Ето защо работата на поддържащите неизменния път групи се смяташе за толкова важна. Еднодневното забавяне от време на време не беше нищо, но много подобни забавяния можеха да се отразят катастрофално върху напредъка на катедралата. Машината, в която пътуваше Рашмика, намали скорост, щом наближи желязната Катрин, после направи завой, за да мине от към задната й страна. Частичната обиколка даде на Рашмика възможност да огледа доста добре бъдещия си дом. Макар несъмнено да беше малка, тази катедрала беше типичен пример за общия стил. Плоската й основа представляваше правоъгълник, широк 30 и дълъг около 100 метра. Над тази основа се издигаше горната структура. Под нея, частично скрити от метални листове, се намираха машинното отделение и двигателните системи. Катедралата се движеше с помощта на няколко успоредни една на друга гасенични вериги. В момента от едната й страна една от тези вериги беше вдигната на 10 метра над леда. Облечени в костюми работници бяха закрепени към неподвижната долна страна на една от плочите на гасеничната верига, поялниците и режещите им инструменти изпускаха красиви виолетово-сини пламъци при извършването на ремонтните работи. Рашмика никога досега не си беше задавала въпроса как се справят катедралите с този тип ремонти и кървавата безмилостност на решението, поправянето на тази част, от машината по време на движение, по-скоро я впечатли. Сега всъщност забеляза, че такава активност кипи около цялата катедрала, подобие на скелета покриваха голяма част от суперструктурата.
Малки фигурки се трудеха навсякъде, на където погледнеше. Начинът, по който изскачаха от или се скриваха в различни отвори високо над земята, я караше да се сеща за часовников механизъм. Над плоската основа катедралата съответстваше повече или по-малко на традиционните архитектурни очаквания. Гледана отгоре, тя имаше горе-долу форма на кръст, направен от дълъг кораб с два по-набити трансепта, стърчащи от двете страни, и по-малък параклис към върха на кръста. Там, където корабът се пресичаше с своите трансепти, се издигаше кула с квадратна основа. Тя се извисяваше на около 100 метра височина, приблизително колкото дължината на катедралата, преди да се заостри до четвъртит шпил, който се издигаше на още 50 метра. Ръбовете на шпила бяха нарязани, а на самия му връх имаше ансамбъл от чинии за комуникация и сигнални огледала. От основата навътре под ъгъл се издигаха десетина подпори, които се събираха при горната част на кораба. Една-две от тях бяха непълни или изобщо липсваха. Голяма част от катедралата изглеждаше всъщност доста безредна, като случайен сбор от различни елементи, много малко от които бяха в сравнителна хармония помежду си. Цели части от тях сякаш бяха заменени набързо, с минимални разходи или при съчетанието и на двете. Шпилът като че ли се отклоняваше леко от истинската вертикала. Беше подпрян от едната страна с скеле. Рашмика не знаеше дали да изпита тъга или облегчение. Сега, след последното, което беше научила за плановете на първосвещеник Куейдж във връзка с Лейди Моруина, тя се радваше, че не е зачислена към нея. Можеше да си фантазира каквото иска, но нямаше никакъв шанс да спаси брат си преди Лейди Моруина да стигне моста. Истински късмет щеше да бъде, ако до тогава успееше да проникне в някоя от нивата на иерархията на катедралата. Мисълта за инфилтрирането прозвуча като камбанка в главата й. Сякаш беше влязла в резонанс с нещо лично и близко, с нещо, проникващо дълбоко в нея като костен мозък. Защо тази идея беше придобила така внезапно подобна мощ? Вероятно мисията й беше някаква форма на инфилтриране от мига, в който беше напуснала селото, за да настигне кервана. Работата по проникването в катедралата, докато открие Харбин, беше само по-късен, по-опасен аспект на начинанието, което вече беше предприела. Беше направила първата стъпка преди седмици, когато за първи път беше чула заминаващия толкова близко до полупустинните земи керван. Но този процес всъщност беше започнал по-рано. Много по-рано. На Рашмика и се зави свят. Беше зърнала там нещо, миг на яснота, който се беше отворил и затворил за секунди. Тя самата го беше затворила с трясък, така както човек затръшва вратата, за да се изолира от силен шум или ярка светлина. Беше съзряла план, проект за инфилтриране, извън онзи, който мислеше, че познава. Извън и отвъд, така че го обгръщаше изцяло. План за инфилтриране, толкова всеобхватен, толкова амбициозен, че дори този пробег по повърхността на Хела беше само една глава в нещо много по-голямо. План, в който тя не беше просто марионетката, а и кукловодът. Една мисъл проблесна с болезнена яснота. Ти си докара това. Ти искаше да стане така. Откъсна съзнанието си от този ред на мисли. С усилие на волята го принуди да се върне отново към предстоящото в момента. Само миг невнимание сега можеше да промени всичко. Върху машината падна сянка. Тя се намираше под желязната Катрин, движеше се между грамадните редици гасенични вериги. Колелата и веригите се въртяха неумолимо бавно, невъзможно беше да бъдат спрени. Собственото и невнимание сега нямаше значение, трябваше да се довери на шофьора. Отиде в другия край на кабината. Отпред, на гъната от долната страна на катедралата, имаше рампа, чието краища бяха отбелязани с пулсиращи червени светлини. Долният и край стържеше по земята, оставяйки равна дира. Самотната машина от кервана тръгна по нагорнището, колелата й се завъртяха за момент на празни обороти и после се заискачва по рампата. Рашмика се хвана здраво за една от дръжките, когато тръгнаха нагоре. Усещаше мъчителните усилия на трансмисията по металния пот на кабината. Скоро стигнаха горния край на рампата. Самотната машина от кервана тръгна по хоризонтална плоскост и се озова в слабо осветен паркинг. Там бяха паркирани други две превозни средства и голямо количество неразгадаема апаратура с доста древен вид. Наоколо се движеха фигури в скафандри.
Три от тях прикрепиха портативна херметична кабина към новопристигналата машина, след като се суетиха известно време около местата за свръзка, сякаш правеха подобно свързване за първи път. После Рашмикач утъпи удари и съскане, последвани от гласове. Спътниците й събраха вещите си и се насочиха към херметичната камера. Тя взе вързопа с нещата си и се изправи, готова да ги последва. Известно време не се случи нищо. Гласовете ставаха все по-силни, сякаш спореха за нещо. Тя застана до прозореца, за да вижда по-добре навън. Видя неподвижна фигура, която не правеше нищо. Успя да зърне лицето през визора на каската в стил рококо. Беше безизразно, но нещо в него и се стори познато. Мъжът, който и да беше той, наблюдаваше процедурата, подпрял едната си ръка на бастун. Суматохата продължи още малко, преди да започне да затихва. Най-сетне Рашмика и нейните спътници можаха да минат през херметичната камера, като слагаха по пътя каските си. Съвсем не изглеждаха толкова оживени, колкото само до преди 5 минути. Бяха пристигнали в желязната катрин и пътуването им бе приключило. Ако можеше да се съди по изражението им, слабо осветеното помещение с мрачен вид, с разхвърляни навсякъде вехтори и работници с отекчен вид не отговаряше съвсем на представите, с които бяха тръгнали. Тя обаче помнеше думите на квестора, че първосвещеникът на желязната катрин е справедлив човек, който се отнася добре към своите работници и поклонници. В такъв случай всички трябваше да се смятат за късметли. Предпочиташе да работи в западнала, но управлявана от добър човек катедрала, отколкото в обявената за лудница Лейди Моруина, въпреки че рано или късно все пак трябваше да стигне и до нея. На прага някаква рука я докосна по ребрата, за да я накара да спре. Срещна погледа на дебела бузест адвентистки чиновник. Рашмикайлс. Попита той. Да. Планът се промени, обяви той. Налага се да останете в кервана. Отведоха я от желязната катрин, от равния неизменен път. Сега в самотната машина от кервана имаше само двама пасажери, тя самата и човекът с скафандър и бастун. Той стоеше неподвижно на мястото си и почукваше с бастуна по токовете на бутушите си. През повечето време не виждаше лицето му. Колата подскачаше по ледените коловози, доста далеч от главното сборище на катедрали. Отиваме на Лейди Моруина, нали? Попита Рашмика, макар да не очакваше отговор. Не го и получи. Непознатият просто стисна по-силно бастуна си и наклони глава, така че отразената светлина се превърна в маска, закриваща напълно визора му. Беше започнало да й се гади, когато стигнаха по-равен терен и тръгнаха по край катедралите. Неразположението й се дължеше не само на друсането, но и на засилващото се усещане, че се е озовала в капан. Беше искала да отиде в Лейди Моруина. Но не и Лейди Моруина да я притегли към себе си против волята й. Машината спря до бавното движещата се планина, на каквато приличаше катедралата. Докато желязната катрин се движеше с гасенични вериги, Лейди Моруина вървеше, служейки си с 20 големи, трапецовидни крака. Цялата маса на главната структура, която се извисяваше високо нагоре, беше свързана с стъпалата от огромните, телескопични колони на подпорите на катедралата. Това всъщност изобщо не бяха подпори, а краката на трапецовидните стъпала, сложни механизми, с бутала и стави, осеяни като звени с кабели и захранващи жици. Задвижваха се от стълбове, стърчащи от стените на главната постройка като хоризонтални гребла на използващ робски труд галеон. Всяко стъпало се издигаше на 3-4 метра над повърхността на пътя, придвижваше се известно разстояние напред и се спускаше обратно към земята. В резултат катедралата се плъзгаше гладко с скорост 1/3 от метъра в секунда. Рашмика знаеше, че е много стара. Беше се разраснала от семенцето, посято през първите дни на заселването на Хела от хората. Накъдето и да погледнеше, виждаше повредени и ремонтирани места, както и индикации за промени в първоначалния план и по-късно осъществени разширения. Напомняше по-скоро град, отколкото сграда, град, подложен на грандиозни градоустройствени проекти, всеки от които добавен към стария план. С машината водеше съвместно съществуване цяла армия от скулптурни форми, горгони и грифони, змейове и демони, издълбани в зидарията или излети от металица. Някои бяха оживени от движещите се механизми на краката, така че челюстите на изваяните фигури ту зейваха широко, ту се затваряха с ясен звук при всяка крачка на катедралата.
Рашмика погледна по-високо, напрягайки се да види прозорците на превозното средство. Голямата зала на катедралата се намираше много по-високо от точката, където подпорите с множество стави се извиваха, за да се съберат в нея. Огромни прозорци с витражи се извисяваха над нея и гледаха към лицето на Халдора. Върху отделни елементи от постройката бяха наклякали грифони или други хералдични същества. А Клоктауър можеше да засрами дори залата. Напомняше за острен, полюшващ се железен пръст, по-висок от всичко, което беше виждала досега. В кулата можеше да се прочете историята на катедралата, слоевете от периодите на растеж показваха как голямата постройка беше достигнала настоящите си размери. Не липсваха безразсъдства и изоставени схеми, стърчащи лакти, които не отиваха на никъде. Имаше странни изравнявания, създаващи впечатлението, че шпилът завършва там, след което той се издигаше още стотина метра. А някъде около самия връх, трудно можеше да се определи от този ъгъл, се виждаше купол, в който горяха непогрешимите жълти светлини на обитавано място. Машината от кервана се приближи с полюшване към бавно стъпващите стъпала. Чу се дрънчене и те се отделиха от земята също като Айжа Марана Крозе, когато бяха стигнали до кервана. Човекът в скафандъра започна да разкопчава каската си. Направи го с маниакално търпение, сякаш самият акт беше необходим жест на покаяние. Свали каската си. Прокара скритата си в рукавицата на костюма длан по белите си коси, за да оправи сплесканата им форма. Погледна я, лицето му беше издължено, с плоски черти и напомни му цуна на булдог. Сега вече беше убедена, че го е виждала и преди, но не беше в състояние да си спомни нищо по-конкретно. «Добре дошли в Лейди Моруина, Мисълс», каза той. «Не знам кой сте, нито защо съм тук. Аз съм главният лекар Гриолие. А сте тук, защото ние искаме да бъдете тук». Каквото и да означаваше това, той казваше истината. «А сега елате с мен», продължи Гриолие. «Трябва да се видите с един човек. След това можем да обсъдим условията, при които ще работите». «Ще работя ли?» «Нали за това сте дошли, за да работите?» Момичето кимна кротко. «Да. В такъв случай може би имаме какво да ви предложим».